Добро утро! Денят започва в неделя. Днес е 4 октомври. В ефира на Българската национална телевизия малко преди 8. Това е старта на нашето предаване. Знаете, то поставя финала на седмицата с още полезни и различни гледни точки по най-важните теми и политически сюжети. Разбира се, има място и за свободното ви време. Днес е неделя. Среща с звездите и лицата, които искате да видите. Ето съдържанието ни днес. Започваме с минутите на социалния анализатор Стела Богомилова. Темата днес – хомофобските прояви на ученици на техни връстници. Примерът е от Пловдив, снощи и от Бургас, но това е само повод за подобен коментар. Из историята на Народното събрание. Като казвам Народно събрание, ще коментираме и Народното въстание снощи. При нас ще бъдат Татяна Буруджиева и Румяна Коларова, кои са актуалните политически процеси, защо социолозите изключват на този етап предсрочни избори. И още в предаването Цветан Цветанов, вече лидер на Републиканци за България, новоочредената партия, която има амбиция не просто да присъства в следващото Народно събрание, но и за ярък опонент на доскорошната партия на господин Цветанов ГЕРБ. От управляващите пък ще говори бившия председател на парламента, сега депутат Димитър Главчев. Полезни или хаотични са стъпките на властта и на какво се дължи завидния речник на Цвета Караянчева? Това ще бъде сред темите днес. Новата държава, това пък е заглавието на книгата на политолога Димитър Аврамов, в търсене на нови модели на държавност, в прегрупиране на световното лидерство и въобще мястото ни в новия свят. За всичко това ще говорим с Митко Аврамов в днешното предаване. И това не е всичко. Йоана Буковска Давидова, актрисата Йоана Буковска, с жест към децата и COVID в училище. Тя ще ни гостува в студиото. Ще посетим едно тайнствено светилище в Балчик. Академик Пламен Карталов също ще бъде тук, за да научим как Софийската опера и балет ще възстановят своя репертуар. Както виждате, голямо разнообразие от теми. Към всичко това добавяме и желанието да участвате и вие. Може да ни откриете в този ранен час в социалните мрежи. Пишете ни, задавайте въпросите си към гостите в студиото. Казват, че най-силното оръжие е информацията, нали така? За да бъдете добре информирани, ето по-важното от изминалата нощ, събрано само в няколко минути. Без инциденти премина с нощния антиправителствен протест, който се проведе за 87-ми ден и за четвърти път под мотото «Велико народно въстание». Традиционно протестът започна пред триъгълника на властта, но след 21 часа демонстрантите се отправиха на шествие по булевард Цар-Освободител и преминаха спокойно покрай старата сграда на Народното събрание, след което се отправиха и към храм паметника Свети Александър Невски, за да се помолят за бъдещето на България. Полицията този път не блокира улицата към Александър Невски. Пред храма беше разпънат плакат с надпис «Оставка». След 22 часа шествието потегли към Орлов мост, където пък беше блокирано движението за кратко. Един от протестиращите успя да развее знаме на светофарната уредба. Основните организатори от основното трио заявиха по-рано, че тези искания на българските протестиращи за оставка на правителството и за оставка на главния прокурор Иван Гешев вече са чути в Европа. Не ми виждат, не ми чуват и ние не съществуваме, освен за да могат да ни стрижат и да ни доират. Или поне така беше преди 86 дни. Но Европа ни чуе и видя. Понеделник евродепутатите ще обсъдят продължаващите протести в България. Крайно време е вече да се вслушат в волята на народа и да ни освободят от присъствието си, защото вече е безумно. Значи 3 месеца протестираме, 3 месеца се преиначават исканията ни. Бих казала да си тръгват, ако е възможно, защото има време. Ако наистина могат да ни чуят, идете си, вредни сте, можем по-добре от вас да се справим. Това са посланията от трибуната на отровното трио. И сега традиционният поглед към данните за разпространението на COVID-19 у нас. За последните 24 часа са регистрирани 182 нови положителни проби за коронавирус. Направените тестове обаче са сравнително малко. 2843, с което процента на заразените е най-висок досега. 6,4. Според данните от един информационен портал, активните случаи в момента са 5693 души. От тях в болници са 912, а 54 са в интензивни отделения. За последните 24 часа излекувани са 45 души, 3 обаче са починали.
Американският държавен секретар Майк Помпео ще сведе азиатската си обиколка само до посещение в Япония. Той вече отмени планираните посещения в Южна Корея и Монголия. Промяната идва в момент, когато президента Доналд Тръмп е във военна болница с COVID-19. Ето последни новини за състоянието на американския президент. След поредица от смесени и понякога объркани съобщения за здравето на Доналд Тръмп, президентът публикува ново видео в Twitter, записано този път от военната болница Уолтър Рийд, в която прекара втора нощ. Дойдох тук, не се чувствах добре, но сега съм много по-добре. Работим усилено за пълното ми възстановяване. Според лекаря на Белия дом Шон Конли, президентът не е имал температура през последните 24 часа и няма затруднено дишане. По план ще бъде лекуван 5 дни с ремдесивир. Началникът на президентската канцелария Марк Медоуз по-рано обаче заяви, че преди да бъде откаран в болница, Тръмп е бил допълнително обдишан с кислород. По думите му, състоянието му е било обезпокоително, а следващите дни ще са критични от гледна точка на неговото лечение. Самият Тръмп казал на лекарите, че е готов да напусне болницата още сега, но все пак остава под наблюдение. Пред болницата в Мериленд се събра малка група поддръжници на Тръмп със знамена в ръка, но не всички носещи маски, те изразиха подкрепата си за президента. Стотици хора излязоха по улиците на Баку, за да отпразнуват напредването на азербайджанските сили в Нагорни Карабах. Според съобщенията, военните са превзели още едно село. Карабах е наш и винаги ще бъде, скандираха в азербайджанската столица. От своя страна Армения е категорична, че ще направи всичко необходимо, за да защити етническите арменци от атаките на Азербайджан. Бойните действия в Нагорни Карабах продължават вече една седмица. Потвърдени са над 200 жертви от арменските военни и десетки цивилни от двете страни. Днес е Световния ден за защита на животните. По този повод общинското предприятие Зооветеринарен комплекс в Пловдив започва инициатива за осиновяване на кучета от приюта. През целия ден комплексът ще бъде отворен и всеки желаещ може да отиде на място и да си избере своя нов домашен любимец. Още за тази кампания ще разберем в следващите минути от Деница Турньова, която сега е на пряката ни линия и я включваме на живо от Пловдив. Добро утро, Деница! Добро утро от общинския приют, където са настанени 85 кучета. Всички те чакат не просто да намерят своя истински дом, а да намерят всъщност някого, когото да обичат, защото кучетата, както знаете, обичат безусловно. Казвам го като горд собственик на четирикрак любимец. А какво ще видят днес потенциалните стопани, които дойдат тук, ще ни каже директора на предприятието Георги Божев. Добро утро! Добро утро на вас и на всички жители на БНТ. Хората вече започват да идват. Какво ги очаква след като преминат през вратата и влязат в зооветеринарния комплекс? И днес традиционно вече сме подготвили няколко мероприятия. Основното това е състезанието по agility, в което ще се включат и кучета, които са домоснени, кучета, които са били на улицата. Нека да поясним много накратко какво е agility. Agility това е вид състезание, в което собственика заедно с кучетата показват умения, които да преминават различни препятствия, които са отренирали заедно и... Точно това е идеята, да покажем, че всяко едно, един любимец би могъл да бъде обучен и... Ако с него се работи адекватно. Разбира се, с него трябва да се работи адекватно, трябва да има много любов от страна на собственика към животното и то показва своите невероятни възможности. Сега ще ви покажем Яна и Дара. Дара е намерила своя човек в лицето на Яна и те ще се включат в състезанието днес. Сега една кратка тренировка. Това е така наречения слалом. Преди ефир аз видях Дара наистина прави изключителни неща, а тя доскоро е живяла на улицата. Каква е процедурата? Хората, които дойдат, господин Божев, днес тук и харесат куче, каква е процедурата? За колко време то може вече да бъде в дома им? Ами процедурата е много улеснена. Единственото, което е необходимо, е документ за лична карта, с което да записим данните в регистрите. И единственото, което хората заплащат, това е електронния чип и паспорта, ветеринарно-медицинския паспорт международния. Трябва да кажем, че в кучета, които са одомощнени, които са кастрирани, са освободени от данъци, така че процедурата е съвсем лека. Всеки, който желая, може да дойде. Може ли да консултирате бъдещите стопани, кое куче тук с какъв нрав е, кое е подходящо за тях? Разбира се, най-важното е да се харесат новия собственик и кучето. И те
Оттам нататък ние даваме допълнителни консултации винаги, когато е необходимо, относно здравословното състояние, характера на кучето и така нататък. Ви кажа честно, аз си харесах поне 3 кучета до момента. Не знам дали ще успея да се удържа и да си тръгна просто така. Но тук са добре дошли всички днес в общинския приют в Пловдив. Колеги? Благодаря ти, Деница Турньова, с предложение, ако имате желание да осиновите куче от приюта в Пловдив в днешния ден, тъй като е световен ден за защита на животните. Продължаваме с полезна информация. Ако пък утре ще пътувате по магистрала Тракия край Стара Загора, на 5 октомври започва ремонта на първите 12 км от автомагистралата в платното за Бургас, което знаете, че в момента е на вълни. Става дума за отсечката между Оризово към Чирпан и Стара Загора. Некачествени са общо 52 км от тази част на магистралата. По време на ремонта трафика ще се осъществява двупосочно в платното за София, а скоростта ще бъде намалена от 90 км в час, както е в момента, на 70 км. Поставена е необходимата сигнализация, съобщават от агенция Пътна инфраструктура. Предвижда се ремонта на първите 12 км да приключи до началото на ноември. Културните паметници в Благоевград ще бъдат специално осветени по случай утрешния празник на града 5 октомври. Инициативата е под наслов Памет и слава, а местната управа избрала 13 исторически и културни монумента. На тази дата, 5 октомври, Горна Джумая, днешен Благоевград и цяла Пиринска Македония са освободени от турско робство. Целта на инициативата Памет и слава е да възпитава съвременните младежи на подражание към делото на видни български личности, които са дали живота си за освобождението на България. Вид провокация и освен това, че сме се спряли на първите 13 паметника, които са в централната част на града, освен художественото осветление, което ще създаде един нов облик на нощен Благоевград, искаме да привлечем и туристи. Такава е основна инициативата. Сред паметниците, които ще бъдат осветени, са този на Македоно-Одринското опълчение, на Гоце Делчев, на Димитър Благоев и други. Осветлението вече е монтирано и ще се стопанисва от община Благоевград. Изцяло се плаща от страна на общински бюджет. Сумата не е голяма. В рамките на един месец беше изработено това осветление по паметниците. Хубаво е да се правят такива неща, защото все пак е исторически неща минали. Нека да се спомнят тия неща. Не е лошо. Младите трябва да ги знаят. Те в други неща гледат повече, но дай Боже и това да им направи впечатление. Ще привлече ли вниманието на младите? Съмнявам се. Да. По-вероятно на по-възрастните. Честванията по повод 108 години от освобождението на Горна Джумая, днешен Благоевград, започнаха на 1 октомври и ще продължат до 5 средици инициативи. Още достоверна и проверена информация можете да намерите на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение, а също и на Facebook страницата на По света и у нас. Какво ще бъде времето в неделя, ще разберем сега от Ева Кикерезова. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Слънчев ден ни очаква днес, макар че утрото в доста райони започва с мъгли, които до обяд ще се разсеят, а по-късно след обяд на отделни места в Северозападна България ще превали слаб дъжд. Максималните температури отново ще са летни и ще са между 27 и 32 градуса, а на места в Дунавската равнина дори и по-високи. Ще бъде ветровито. В повечето райони ще духа умерен вятър от юг-югоизток, а на север от планините и временно силен от юг. Предупреждение от първа степен, код жълто за опасно силни пориви на вятъра е в сила в няколко области от Северна България и за град София. По Черноморието също ще бъде слънчево, но ветровито. Ще духа умерен югоизточен вятър, максималните температури ще са между 24 и 27 градуса. Температурата на морската вода е около 23-22 градуса, вълнението на морето ще бъде слабо. Чудесно време за туризъм в планините, но и днес ще бъде много ветровито с умерен и силен югозападен вятър. Температурите ще се повишават по най-високите ни върхове, ще бъдат около 12-13 градуса. Максималните температури в планинските ни курорти пък ще са от 21 градуса на леко до 27 градуса в Банско и в Добринище. Ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността.
Слънчево и топло за сезона ще бъде днес и в по-голямата част от Балканския полуостров. Валежи, временно интензивни и придружени от грамотевици ще има в северозападните райони на Румъния, северните части на Сърбия и в Босна и Херцеговина, както и в Черногора. Времето в Европа хладно, ветровито и дъждовно ще остане в северозападната част на континента, както и в Италия. Облачността в страните от Централна Европа ще намалее до слънчево време, но и тук се очаква захлаждане. Над по-голямата част от Европейска Русия и в Украина ще преобладава слънчево време. У нас в понеделник затоплянето ще продължи и на места температурите ще достигнат до 35 градуса. Ще се задържи предимно слънчево с повече облаци в Западна България, където не са изключени и изолирани слаби превалявания. Във вторник се очакват валежи от дъжд на повече места в западната половина от страната. Ще започне и захлаждане, което ще продължи и през следващите дни. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден! Часът е почти 8:15 в ефира на БНТ. Денят започва. Да, в неделния ден денят започва с първите ни гости и бързам да ви представя социалния анализатор, психолингвиста Стела Богомилова, част от нашия екип. Нейните минути за коментари и анализ започват сега. Нападението, темата е твърде любопитна тази сутрин. Здравей, Стела, и добре дошла. Нападението на деца хомофоби на техни връстници в Пловдив е само повод и проява на един факт. Факта е омраза към не само различните, към различността, въобще в по-голям смисъл на думата. Впрочем, с нощи в Бургас също имаше опит за такава проява, а съобщиха новините, че и в София имало предотвратена. Но какъв е факта? Омраза и проява на голяма омраза към какво? Сега, фактът е срамен. Той е мръсен, той е опозоряващ. И странното е, че става дума за шепа деца, 30-на човека, което на пръв поглед не е страшно. От друга страна е страшно мълчанието, което стои зад тази проява на цялото общество. Прави ми впечатление, че от една седмица, откакто се случи нападението в Пловдив, няма онази реакция, която е адекватна на това демонстративно, брутално, агресивно поведение. И то на деца, които са между 13 и 17 години. Важен е фактът, че са предвождани, между тях има 20 годишни младежи, което така малко променя профила на цялата група, защото явно те имат водачи, тези деца. Но представи си, че имаше новина. Група деца, тинейджери организират социалните мрежи, публично дъмгосване, насилие над животни с ножове, с чупени бутилки. Аз съм сигурна, че обществото щеше да дебатира много повече по тази тема, много повече реакции на правозащитници, на хора, които са за хуманизма, за справедливостта, щях да надигнат гласове. Прави ми впечатление, че 20 деца, които успях да анкетирам в тази възраст, тази седмица, само едно от тях знаеше за случката. Въпреки информациите, въпреки ежедневните си срещи с учители, с авторитетни възрастни, въпреки родителите, които са си вкъщи, този казус не беше разпознат, не можеше да бъде анализиран. Самите деца нямаха обяснение. Едно единствено момиче, 10-ти клас, което познава отблизо такива среди, изключително интелигентно, художничка, тя каза, че си обяснява случката с това, че училището вече е тясна територия за проявление на агресивни комплекси. На хора, които имат комплекси, те си търсят причина, за да излязат по улиците, търсят цел, търсят, защото това не може да бъде наречено кауза, търсят някакъв манифест, който да им послужи като прикритие за една единствена цел, да проявят агресията си, да шестват, както се е случило по улиците на града, да стигнат до градската градина. Добре, да се опитаме сега да обясним и с твоите впечатления. Ти отдавна работиш в тази сфера образователната, така че по-добре познаваш тези процеси, но какъв е генезиса на тази омраза, казваш? Сега, примерно едни 13-14 годишни деца, те сексуални познания не могат да имат. Именно. Имат друг
вид генезис за това? Те би трябвало да имат сексуални познания, но аз отдавна говоря, че в училище трябва да се внесе предмет, да се внедри, който е поне основи на психологията, основи на сексологията, основи на религията, да има някаква понятийност. Защото едва ли тези деца знаят, че в определението дефиницията хомофоб включва префикс хомо, който означава еднаквост, както ти спомена, различност, и че фобията е всъщност омразата към еднаквостта. И тук вече е парадоксът. Ти знаеш, че ние живеем в толкова объркано време. Глобалното объркване търпи тоталното неразбиране. Понятията са едни и същи, но те са различно тълкувани. Губи се критерия, мерната единица. 51% вече, като голямата част от човешкото множество, не е фактор, не е това критерия. Откъде тръгва тази омраза? Само си представи в семействата какви тези битуват по отношение на темата или проблема. Някои родители директно, ругателно се отнасят към различните. Няма значение дали са лесбийки, гейове, дали са би, дали са транссексуални, дали са носители на корейската поп-музика. Дали... Няма значение това. Те казват така. Само му прави сметката да те видя в сред такива среди. По-меката, либералната теза, аз нямам против тях, но бих се радвал ти да не си такъв. А последните казват, ами добре, аз ще те приема, дъща или сина е такъв, какъвто си избереш, но как ще кажа на колеги, как ще кажа на роднини? Значи, представи си, дали министър-председателя, дали председателя на парламента, дали Валери Симеонов биха искали да имат за съветник гей или лесбийка, или транс, или бисексуален. В българското общество битува една старомодна теза и тя обърква понятието хомофобия с понятието родолюбие, традиции, нещо отживелищно, което е свързано с патриархалните порядки за мъжко-женско начало. Да, добре, и какво е това уравнение? Ако си гей, не си родолюбец ли? Какво е сега това уравнение? Точно това ми бе изразено от децата. Те наистина смятат, че традицията е равна на родолюбието, а родолюбието е равно на традицията и съответно всичко, което е различно и което е модерно. А каква е, Стела, връзката между и въобще откриваш ли, има ли пряка връзка между тези млади тинейджери, 13-14 годишни деца още, или на ръба на пубертета и децата, с агитки, ултраси, футболни агитки. Има ли връзка някаква? Сега, в интерес на истината, аз съм работила с ултраси. Индивидуално, в основата си те са дълбоко комплексирани, тревожни, раними, чувствителни хора. Отивайки по агитките на футболните мачове и демонстрации, те всъщност се избират, припознават се и подменят целта футбола с груповото съешаване, така да го нарека. Защото индивидуално те са твърде безобидни, но като група те демонстрират теория на желанието за ред. Колко е интересно, тези хора се явяват екзотични на фон на множествения свят, където има големи групи от хора, да речем Штатите, Европа, където има големи групи от хора, има и гелове и лесбийски. На Марс няма хора, няма гелове и лесбийки. Това си е толкова естествено, никой не му пука. С кого спиш, как си постриган, с кого си лягаш. Това са твърде старомодни и твърде, така, как да кажа, назадничави теми. Докато тук желанието да се възстанови някакъв порядък е стремежа към еднаквостта. Например, искам да ти кажа, че границата между два набора, примерно най-модерната тема при тинейджерите е 0-3, 0-4, това са кодове на наборите. И примерно 0-3 не можеш да понася 0-4. 0-4 веднага разпознава 0-5. В моловете, каква е разликата между 0-3 и 0-4? За нас е смешно, а те могат да направят такъв анализ, как се обличат, какви са им причешките, какви дрехи употребяват. В мола те могат без грешно да диагностицират с едно сексуално. Тоест, виждаш и казваш, че това е 0,5. Той е 0,5, много е малък. Абсолютно. 0,3 вече е голям. Ние не познаваме нашите деца. Примерно за едно дете, което е 0,4, е абсолютно засрамващо да бъде в компанията на 0,5, защото те имат корено различни виждания за живота, смотани са, хриси мисъл, обаче се държат като кифли, примерно момичетата. Нали, да не изпадам в подробности, искам да кажа, че разликата между отделните набори е равна на цели генерации. И културата на
младите хора е много далеч от културата на възрастните. Откъде е генезиса на проблем? Ти знаеш, че след падането на тоталитарния режим, родителите, днешните родители се юрнаха да правят пари. И в юрването си да правят пари, те оставиха децата си. Това е горчивата истина. Компенсираха, извиниха своето отсъствие с даване на повече средства, като осигуриха едно безделно готованско. Това са наглите готованци. Не казвам, че цялото общество на младите е такава. Те са много малка група. Самия факт, че са малка група, ние ги виждаме, че акциите са попълнени от малък брой хора. Самия факт, че са малка група, това не би трябвало да изглежда тревожно. По-тревожно е пак, да навръщам се там, откъдето започнах, че никой не реагира и като че ли нас ни е срам да си признаем, че всъщност ние подкрепяме едно такова старомодно мислене срещу онова, което е посрамващо и което е все пак нормално. Сега, аз съм много добре те разбирам и защо поставяш акцента точно върху обществената реакция. Законова имаше. Прокуратурата се самосезира, прави проверка. Превентивно. Превентивно, разбира се, плюс това под малолетни няма какво да направи, освен да ги зачисли към детска педагогическа. Въпросът е, че не се говори, не се дискутира. Те така или иначе ще попаднат в детска педагогическа стая, но това нищо няма да им промени за тях. За децата. Но обществената реакция, за която казваш, ти е интересна. Да, и аз бях изненадана, очаквах много по-голям обществен отзвук на темата. Има едно мълчаливо съгласие и споразумение по отношение на тази тема. Виж колко е интересно. Ние пак, казвам, живеем в толкова объркан свят. Виждаш, Тръмп, който основната му теза е против коронавируса, да се подцени този проблем, страда от коронавирус. В същото време, страдайки, той се чувства добре. Чувствайки се добре, обаче още ще отсъства. А Байдън казва, че това не е политически въпрос, но става по време на политическа сесия. И в крайна сметка борците се стоварват при положение, че не е политически въпрос. Забележи колко объркано. Ние всъщност се загубваме в пътя, кое е истина и кое е лъжа. Тези хора, които се борят срещу различните, всъщност се стремят към еднаквост. А всъщност в думата хомофобия е заложен стремежа срещу еднаквостта. Тоест, какво искам да кажа? След време ще се забравят всичките настоящи неща. И ние всъщност еволюцията е едно непрекъснато преоткриване на добре забравени представи. Последните ще станат първи. Както сега е нормално в света, там където има големи популации от хора, да се толерират лесбийки, гейове, най-малкото популацията намалява. Нали? Говорим за тези, които се страхуват от ръст на раждаемостта и някаква криза на свръх на раждаемостта. Но след време това ще си е норма и ние ще търсим разнообразното хетеровръзката. Тоест, колкото сме по-изостанали в една така линия, толкова в един момент след време ще се окажем новатори, защото трябва да ти призная, че този срам, той е дълбоко вкоренен в българина. Ние, колкото и да говорим за либерализъм, колкото и да говорим за приемане на модерното, колкото и да говорим за разнообразието, което има право на равнопоставеност, ние имаме задръжка в своето социално развитие. Да не споменавам 5 века робство и така нататък. Байганьовщината като феномен, който е чисто национално, освен общо човешка характеристика, но това си е балканския синдром. Ние много трудно можем да се справим с този проблем и сега накрая ще завърша с това. Защо няма да се справим? Защото сега е срамно да си емоционален. А когато човек е емоционален, той е емпатичен. Той има усещания за усещанията на другите хора. Не можем да забраним на едни хора да се себе усещат. Много хубав пост четох в социалните мрежи. Една майка поставя въпроса: как да кажа на детето ми, защо друго дете избира да си смени пола? И аз му задавам въпроса, казва майката: а ти как разбираш дали си момче или момиче? Значи всичко е въпрос на себеусещане. Ние може да правим агресивни нападки, да ги изолираме тези хора, да ги гетоизираме, но ние не можем да променим тяхното себеусещане, което е идентификационна идентичността не може да е спеним. И всъщност тук гротесното, грозното, отвратителното в цялата тази акция е опита да се диктува чувствителността на човека. Опита да му се елиминира сетивността. Да, но това прави трудно
обяснението на сега, понеже ние в момента говорим наистина, наистина говорим за причините, за резултата, а не за причините, за резултата от случката в Пловдив, в Бургас, в София, а не говорим за причини. Но ти казах как да се обясни това. Аз казах, забележи маските, какво направиха. Децата са много наивни, те не разсъждават. Маската е просто едно парцалче на лицето, обаче направи, осигури социалната дистанция. Всички тези агресивни деца, които преди се боричкаха, удряха, замерваха, плюваха, агресивните в междучасия поведенчески прояви, сега се търсят своето по-голямо пространство. Да не говорим, че имаме протести. Протестите с какви атрибути разполагат? С яйца, с хранителни продукти. Тия деца са носили яйца. Те са замеряли другите си яйца. Значи има едно копиране на възрастовото поведение. Аз не съм противник или защитник на протестите. Не е това темата в момента. Въпросът е, че децата копират моделите. И когато има утраси между тях, които са по-големи, те много лесно могат да поведат стадото чрез социалните мрежи, за да може тази хиперенергия, която е натрупана, да се прояви. Да. Аз пак казвам, че това е неправилно насочена енергия, която не е дадена за разумна цел, за учене, за работа. Ти представяш ли си по 8-10 часа, ако тия деца работят, ако имат резултативност, ако имат сериозни занимания, дали ще могат така лесно да се организират и толкова да имат това пространство и това време, ако имаха коректива в лицето на възрастните и ако имаха достатъчно разяснителна и така грамотност по темата. Те нямат грамотност. Те самите защитават някакви тези, които ако тръгнеш да ги изпитваш, и самите те да обясняват причините, покради които са излезли, ще кажат ми, понеже всичките са там. Те търсят еднаквостта. В момента се търси подобието. Това е. Добре, средата благодаря ти да поставим финала. Тук е интересна и голяма тема. Стела Богомилова, психолингвист и социален анализатор в опит да ходим по горещите следи на една интересна или опитна и важна, разбира се, за обществото тема. Друг сега политически, по-скоро исторически поглед към следващите минути от този парламентарен сезон. Знаете много добре, че депутатите заседават в нова сграда. Всъщност тя е старата сграда, бившия партиен дом. Впрочем и тя дори не е нова за депутатите, защото до сега парламентарните комисии в парламента бяха именно в стария партиен дом. Но какво не знаем за историята на тези две емблематични сгради, старото и новото народно събрание, разказва в следващите минути Вера Александрова. След освобождението, княжество България бързо се модернизира. Обществото, кухнята, облеклото, градоустройството. А за утвърждаването на всяка държава е нужно и изграждането на институциите. На 4 февруари 1884 година правителството на Петко Каравелов решава да бъде построена сграда за Народното събрание. Депутатите до този момент са заседавали в сградата на мъжката гимназия на улица Стара планина. Избират мястото, тогава на края на града, обрасло с бурени и стари дървета. Според директора на агенция Архиви, твърдението, че сградата е построена върху старите турски гробища, е мит. Има един такъв първи план, който руските власти скицират на града, но точно това място е обозначено като сива зона между гробищата и останалата част от града. Новоизбраната столица София е едно голямо село с ориенталски характер, без никакви обществени сгради. Отговорната задача за проект на Народното събрание трябва да се повери на подходящ човек. Прави се конкурс, което е много интересно. Разбира се, в България още няма образовани архитекти българи, а вече има закон, който се казва, че проектите могат да бъдат само дело на дипломирани такива. Доверяват се на Константин Йованович, сръбски архитект от български произход. Негово дело са много забележителни сгради в Белград, включително и Сръбската национална банка. Поставят му ясната задача, с която той се справя перфектно. Да построи здрава, красива, малка и нескъпа сграда. И първа копка се провежда ноември през 1884 година в присъствието на княза Александър Батенберг. Парламентът е първата обществена сграда с европейски облик в София. Макар че следи от Ориента не липсват. Първоначално в нея е имало дори баня. По това време, знаете, в Ориента ходенето на баня е цял ритуал. Тъй като депутатите са само мъже, това не е било толкова трудно за реализация. И именно в тази баня в подземието на парламента, вероятно, са водени и част от политическите преговори и са вземани важни за съдбата на държавата решения.
В Търновската конституция ясно е записано, че мъжете и жените са равноправни, но реалността е по-различна. Политиците имат своите аргументи за това. Става дума за естествени права, както казват. Тоест, както мъжете естествено не раждат, така жените естествено не се занимават с политическа дейност. И в България това става много бавно, вкарването им в политиката. В заседателната зала е имало и специален стол за царя. Това е оригинала, това е било трона на първоначално на цар Фердинанд, след това вече на цар Борис III. Емблематичният надпис на сградата е поставен чак 30-те години на 19-ти век. Съединението прави силата, ние го взимаме от бългийския парламент и всъщност бългийска държавен опит. Само че там във френски, значи буквално френски би следвало да бъде в единението и силата. Не съединението, а единението. Ние нарочно се опитваме да го направим съединението с съюза към национално обединение и всички тия неща. Още първите години парламентарният живот е доста бурен. Българското общество вече е създало своите политически партии. Съответно, борбата между либерали и консерватори, това са първите 7 години от самостоятелното развитие на княжеството. Основният политически проблем е дали трябва да се управлява според конституцията или не, дали тя трябва да бъде променена, изменена и въобще спазвана, или трябва да се откажете да започнат да правят нов конституционен проект. През годините сградата се разширява на няколко пъти. След реконструкцията от 1901 година приютява оригинала на Търновската конституция. До този момент тя е съхранявана в храма Света Неделя. Преместването я спасява от атентата там през 25-та година, но пък бомбардировките на София от 44-та година разрушават точно тази част от парламента, където се намира конституцията. Тя обаче отново е спасена, защото е била положена в метално ковчеже. Но при разрушенията ключето му изчезва. Идва новата социалистическа власт и известно време никой не се интересува какво има в ковчежето, но в един момент решават все пак да разберат. Казва се, че не могат да отворят това ковчеже. Тогава вадят от Централния Софийски затвор известният късоразбивач Пантуди, който всъщност пожелал да остане насаме с касата, както той се изразил. И всъщност, благодарение на Пантуди, ние имаме така оригинала на Търновската конституция, която излиза от това ковчеже. По време на социализма центърът на властта се премества в партийния дом. Тоталитарната държава, парламентът е една декоративна институция. Той не е постоянно заседаващ орган. Обикновено парламентарните сесии са по 2-3 дена, като да кажем има 9 такива сесии за 5 години мандат. Сградата на партийния дом е изградена за 6 години и окончателно завършена през 1954. Ръководител на проекта е архитект Пецо Златев. Неотлъчно до него са били съветски консултанти. Обектът е обявен за номер 1 с национално значение. Идеята е по някакъв начин тази сграда да наподобява Кремъл. Заради това консултацията на съветските им колеги е била да доближат така архитектурно сградата до така наречения сталински барок, добре познат от така публичните сгради в Москва и Ленинград по това време. Сградата е свързана с тунели към БНБ, към сегашната сграда на архивите, към мавзолея. След смъртта на Георги Димитров на 2 юли 49 година и построяването на мавзолея, всъщност се налага сградата някакси чисто проектно да бъде преустроена, така че да бъде направена с две лица. Една от към страната на петолъчката и другата фасада, която да бъде към мавзолея. Доказателства, че е строено с замах и качествено, се вижда и от завършения наскоро ремонт. Разгърнатата застроена площ е над 45 000 квадратни метра. Масивно строителство, огромни колони, голяма етажна височина. Няма друга такава сграда, построена в България. Насякъде има изпълнени супер качествени облицовки от мрамори, от мушал калк, настилки от гранит и от мрамор. Строяло се изключително качествено на времето и в интерес на истината имахме така затруднение по време на строителството, по време на преустройството, защото се оказа изключително здрав бетона, който трябваше да разрушим. През лятото на 1990 година край партийния дом има граждански протести. Наблизо е палатковия лагер на града на истината. От СДС настояват от сградата да бъде свален на петолъчката, но БСП са против. В нощта на 26 август 1990 година около 23 часа в партийния дом пламва пожар. Съдът много въпросителни за
безучастието, за пасивното наблюдение, така да се каже, от страна на полицията, за пожарните, които идват без вода в контейнерите си. Има съмнение, че сградата е подпалена от хора на БСП с цел да се унищожат архивите. Това обаче не се доказва. А тази есен бившият партиен дом изцяло пое дейността на Народното събрание. Зала Света София вече е заседателна зала за депутатите. Идеята за преместването датира още от 1996 година и след няколко прекъсвания тя вече е факт. При ремонта част от символите на социализма са заличени. Други са запазени. Капителите на колоните са хранени с всичките архитектурни корнизи, декоративни елементи, потавани. Президиума в ляво и дясно отгоре се виждат част от житните класове, които са били част от стария герб. Пътувачките оттам са заличени, останали са само житните класове. И така старата зала заживява нов живот. Свидетели на важни политически събития и двете сгради си остават символ на превратностите в съвременната ни история. Дано тази дълга вековна история на Народното събрание, на сградите на Народното събрание да ви беше интересна в изминалите минути. Така правим и прехода и завоя към политическите сюжети от седмицата. Толкова са богати, толкова са интересни и горещи, че трябва само отбрани анализатори да коментират събитията от седмицата. Първо с професора, нали така, Румяна Коларова. Здравейте, здравейте, госпожо Коларова, добре дошли. Добро утро. Добро утро и на вас. Хубава неделя да ви пожелая. Татяна Буруджиева, познавате я добре. Здравейте, госпожо Буруджиева. Добре дошли и на вас. Госпожо Коларова, вчера, четвърто велико народно въстание, поредно, четвърто, очаквахте ли вие някаква бомбастична новина да произведе то? Очаквахте ли да направи нещо великото народно въстание? Или то вече се превръща в шумово, как се казва, съпътстващо събитие само? Да, Понеже обичате публичните образи, така че може да коментирате и тях на това, което се случва. Сега първо да започнем с една корекция. Тази сграда, новата сграда на Народното събрание няма вековна история. 53-та година е построена. Не, старата. А, старата, вярно. И институцията имах преди институцията на Народното събрание. Но искам да кажа, че все пак трябва да знаем от старата, че сме отишли на една, която е строена 53-та година. Което означава, че там има време да се наслагват културни пластове. Все още виждаме, че новия културен пласт като че ли не е много насложен. Що се отнася до четвъртата специална протестна акция, защото иначе всеки ден има протестни акции. Ние това си говорихме преди да започнем. Много ми се иска да започнем обективно да оценяваме дори количествено присъствието на площада. Слава Богу, видях, че в една от така про-протестърските медии са се опитали обективно да оценят, че едва ли имало повече от 3000 души. Като 3000 души са се събрали в 9 часа. Значи там 8:30-9 часа са се събрали 3000 души на площада. Това е напълно естествен процес. Това е процес, който може да се предвиди. Това е процес, който се случва с всички протести. Но големия проблем е, че активната част от участниците в този протест не го възприемат. Те не могат да се примирят. Те реагират гневно не само срещу управляващите. Те реагират гневно дори срещу този естествен процес, който в край на краищата се проявява в тях самите. Това за мен е проява на нещо, което аз на няколко пъти вече подчертавам, а то е типично за Европа войнстващи модернизатори. Това е един термин на Габриел Алманд и фактически описва комунистическата политическа култура. Много мои колеги говорят за традиционна политическа култура, говорят, че в България модернизацията не се е случила. Големият проблем на такъв тип общества, като българското, е, че там, където модернизацията не се е случила ефективно, там се появяват именно тези войнстващи модернизатори, комунистическите партии. И тук в момента аз виждам един вид възстановена унази политическа култура на нетърпимост, на омраза.
Ето, искам да попитам, защото седях и гледах стримове от, и от вчерашното събитие, и от предишните събития. Искам да попитам, няма ли закон срещу езика на омразата? Аз виждам как мнозинството от хората, които не одобряват правителството, които са за оставка или за очакват с нетърпение изборите, за да променят политическото представителство в парламента, дали те ще бъдат редовни или не. Значи, аз виждам, че тези хора така имат, започват да имат негативно отношение към този протест, който говори с езика на омразата. И се надявам все пак да се окаже, че това е войн също малцинство в България. Добре, да продължите, госпожо Боруджиева, от тук логиката. Какво става с процеса? Вандализира ли се, маргинализира ли се, радикализира ли се, както казва държавния глава? Румен Радев казва, все повече този процес ще става радикален, ще се радикализира. Но преди това минава ли през вандализирането с яйцата? Да отворя скоба и на вашия, срещу вашия колега Стойчо Стойчев след участието в Панорама онази вечер. Ще ви отговоря, ако ми дадете накрая възможност да кажа нещо по повод на сградата и по повод на, на един проект, с който работим в катедра политология с Център за независим живот, Alpha Research и Фондация Равностойно партньорство. Опитваме се да създадем един индекс за социално включване и тази сграда, която показахте и в момента вътре залата, която показахте, е крайно несъобразена с това как да се направи така, че хората след това да са доволни от това, което се случва. Това е също част от мотивацията на този процес. Но за да завърша и да не се връщаме към това, погледнете само, вие показахте залата. Значи прави се една нова зала, ремонтира се дълго време, спира се, тръгва се ремонта, нали, поради различни, по-скоро политически обстоятелства, да не кажат хората, че се хвърлят много пари за самите народни представители, което да ви кажа е страшна глупост, защото нашия парламент беше толкова невъзможен да се работи вътре в него, колкото няма друг такъв по света. По-добре, по-лесно и по-спокойно щяха се чувства, ако бяха в Търново отишли в онази сграда, когато хората се е строили, изглежда, за да все пак да могат да седнат удобно и да могат да станат от този стол. Тази зала в момента е цялата на едни малки стъпенки и едни малки площадчици, които дори не могат да съберат една по-голяма инвалидна количка. Да не говорим, че няма никакъв достъп до трибуната. И сега веднага се казва, ма вижте, то от място ще могат да говорят. Разберете, бе, хора, не можеш да кажеш, че вършиш нещо смислено, когато заменяш една решетка с по-малко, с по-тъничка решетка. Или ставаш по-малко бременен или повече бременен. Няма такова нещо. Значи, или го правиш така, че хората са равностойни, че могат като влезат в тази зала да са като всички други, да могат да отидат до другото, до едно място, до друго място, до един колега, до друг колега, да отидат до трибуната да се изкажат или да се седат на място и си говорят от микрофон. Значи, направил си всички достъпи и вътре си направил едни безкрайни стъпенчици и площадчици. Не дай си Боже, някой си изчупи крака. Питам го как ще ходи самия той народен представител. Сега предстоят избори. Значи, ние не можем да избираме хора, които са в неравностойно положение за народни представители, просто защото те няма да са свободни да изпълняват функциите си така, както са другите. И тук идвам на вашия въпрос. Как да наръка един протест, който ме прави несвободна? Кажете ми вие как да го наръка с този протест. Значи не е възможно да се съдят анализатори за това, което говорят и те да печелят дела, както ми се е случило. След това цяла България го разбра този кмет какво представлява. Но аз трябваше да бъда съдена, защото съм казала някакви страшни неща за него, даже не съм му споменавала името. Не може да ти викат някакви глупости, не може да изравят кокалите на починали хора и да те държат отговорен с тях, ти си вече на 60 години. Не може да хвърлят яйца и да казват фашист на един човек, който има своето мнение. Значи така ли, в такова общество ли ми се предлага от протеста да живея? Общество, в което мнението, което се различава от мнението на тези, които са на протеста или които водят протеста, или които са се натоварили с задачата да мислят вместо мене и да правят моя живот вместо мене, значи аз такова общество от 90-та година насам, слава Богу, не живея и не желая да се връщам в него. Сега, аз използвах думата вандализирали се, а вие искате ли да сте по-категорична, госпожо Боруджиева, и да кажете фашизира се? Това възможно ли е да се каже? Действието срещу моя колега е точно това.
Това е режима, който заедно с другите диктаторски комунистически режими, който са убивали, унищожавали хора за това, че мислят по различен начин. В който се не са им давали възможност да живеят. Разберете, това е тип автоцензура. Налага ми се, защото ако не искам на мен да хвърлят след това яйца или да ме хейтват по мрежите, както се случва непрекъснато, да пишат всякакви глупости, от които, примерно, семейството ми, познатите ми и така нататък да се притесняват, значи аз трябва да си наложа автоцензура. Ма извинете, това не е само срещу политолозите, това е срещу журналистите от началото на протеста. Те късаха кабелите, те ви нападаха, те окупират медии, ма вижте, няма такъв протест. Искат да присъстват в панорама сега. Добре, тук... този шантаж. Как си го обяснявате, госпожо Коларова? Ами, това е шантажиране и натиск върху медиите. Защо? Първо казвам, че това е една политическа култура, която няма нищо общо с демокрацията. Но второ, искам да кажа, че говорителите на протеста, освен тези открито хейтерите, като Арман Бабикян и там отровното трио, другите също не правят това, което трябва да направят. Защото моя колега Огнян Минчев много достойно защити Стойчо, разбира се, наричайки тези, които го замерят улична скан. Но мен много ми се иска другите ми колеги, които говорят за протеста, като Даниел Смилов, като Ружа Смилова, като Милен Любенов, те да го защитят. Много ми се иска в един от редовните текстове, които пише Даниел Смилов по Deutsche Welle, да не пише нещо по тази тема. Защото трябва да е. Господин Смилов беше гост в нашото предаване неотдавна. Защото иначе какво ще се окаже? Че нали, ние сме хората, които защитаваме Стойчо, те стоят на дистанция. Вижте, тук не става въпрос за персонални имена дори. Изведнъж, Стойчо се оказва прокажен. Вижте, не става въпрос за персонални имена дори. Не е възможно ти... Разбирате ли, абсурда няма в света, да не говорим демократични държави, в Европа, анализатор, който бъде съден или заплащан за това, което мисли и говори. Това е просто абсурдно. Това е също като да бият лекарите. Не, има, защото при авторитарните режими точно това се случва. Чакайте сега. Те протестират. Те ми говорят, че е авторитарен режим, а всъщност те действат по този начин. Ако ще ме водят към авторитарен режим, аз никога няма да защитавам правото на всеки. Между другото, на това съм научена от малка. Да защитавам правото на всеки да бъде свободен, да мисли и да прави това, което той е решил и да си носи неговата си отговорност. Но аз нямам желание да нося отговорност за това, че други не мислят как действат и живеят. Тук само България искам да... утре ще обсъждат в Европейския парламент. Там някой ще каже ли за този натиск към журналисти и към политолози и към анализатори и към социолози? Ние сме се платените. Ами хайде, елате, вие работете го това нещо, па да ви плащат повече и да сте щастливи. Ма не, какво ни плащат, извинявай. Аз тук също това искам да кажа. Дет се казва, една стотинка не съм получила за коментарите, които правя. Сега, искам тук нещо друго да подчертая, че не случайно ветераните на прехода категорично се изказват против тази език на омразата и фактически против този формат на протеста. Защото Мишо Неделчев, който с дългата си коса и дрезгава си глас, плашеше бабите, като се появяваше като говорител на СДС през 90-та година, през акъла нямаше да му мине да хвърли яйце по или домат по Петър Милмитев или по Чевдар Кюранов, или дори по Янаки Стоилов, който нали, тогава беше по-млад и по-пламенен така защитник на лявата идея. През акъла няма, защото Мишо Неделчев е учен в културата на либерализма, на политическия либерализъм, на българския политически либерализъм. Аз ще ви дам само един пример. Когато Атака влезе в парламента, ние бяхме с Петра Милмите, сега ми напомняш, в студиото в Дарик Радио. И отвънка ни чакаха с вериги и с какво се вика това, боксове, хората на един от тези заедно, с които влезе в парламента Атака. Професора се притеснява, но казах, не се притеснявайте. Какъвто и да го оценяваме Волен Сидоров, той е интелектуалец. И наистина съвсем спокойно излязахме, просто защото той беше там. Но ако не беше той там, аз не съм много сигурна у нея с веригите и така нататък. Те след това ме чакаха след... Добре, беше интересна тази оценка наистина за характера на протеста, за това какво се промени в тези три месеца на протест, който ние броим всяка вечер. Ако не се разграничат от това поведение и ако това не престане да се случва всяка вечер, от името на протеста,
Просто протестът сам ще загине, защото никой от българите няма да одобри по една или друга причина тези атаки непрекъснати. Значи, какво се изразява протеста? Да намислиме срещу кой днеска да фърляме яйца. Разбирате ли, че това не може да постигне нищо смисъл? Сега, добре, ако искате към друго. При това, вижте, другото, което трябва да подчертаем, защото, нали, непрекъснато се говори, че протестарите били много културни и така нататък. Аз внимателно слушах стримовете. Ми трябва да ви кажа, че просто лошо ми стана. Чух за анаморфна маса. Чух, че те ще... Чакайте, че тук беше... Аз не мога. Ще преследват спазването на закона. Чух просто абсолютно граматически и смислови безумия. Нали, които просто... Това искам да кажа, че... Но това е в стрим. Да. Което трябва добре. Да си загубиш няколко часа, за да чуеш десетина такива. Госпожо Коларова, госпожо Буруджиева, ако искате и да чуем и политическата оценка в ситуацията в момента, процесите, които в политиката вървят, кой въпрос на вас ви е по-интересен, госпожо Коларова? След изборите на къде или преди изборите как? Как да стане предизборно или какво ще стане след изборно? Кое е по-важно? Ми не бива сега, всички, да ги отделяте. Всички яхат вълна, всички го накрая да не се разпилее пък този разноликия протест. Наистина има много лица, там са всякакви хора. Накрая обаче да не се разпилеят. Накрая ни Волт, ни Болт, ни Майя Манолова, накрая никой няма да може да влезе и ще вземе да спечели пак ГЕРБ и БСП. И какъв е смисъл от цялата работа? Вижте, тогава? Няма никакъв смисъл да говорим пред изборите как, ако не говорим след изборите на къде. Сега разбирам, ето Свиленски в петък оказа това нещо, че БСП ги е страх, че ако оглавят протеста, той ще изчезне. Протестът е естествено. Естествено си изчезва и без БСП да го оглави, защото са го оглавили други. Деца казва, още по... значи, други, които са несъвместими с демокрацията. Той заради това ще изчезне. Но това, което за мен е изключително важно, е всяка една от тези групи, които имат своята подкрепа сред протестиращите, много ясно да кажат на къде след, а не преди изборите. Важно е на къде след. Много е важно да кажат за Европа. За, нали, не е въпроса ти да кажеш Европа е много с нас, обаче в момента, в който дойдеш на власт, да правиш всичко възможно, тази Европа гласа и да не се чува. Да правиш всичко възможно, да следваш политическа линия, която няма нищо общо с европейската. Затова, нали, да не ги разделяме. От сега нататък. Да не се залъгваме с ето някакви такива въпроси, които сега видях, че са публикувани, машинно гласуване. Ма хиляда пъти сме казали, и това политологическата асоциация има специална позиция, че машините не могат да гарантират честния вот. Честния вот се гарантира от комисията. И това е безумие, ако една от основните партии, която иска да бъде управляваща, има понякога по двама представители във всяка една комисия, във всяка една секция, и да твърди, че изборите са нечестни. Ма извинявайте, защо? Какви са тези ваши представители? Ма това е основното нещо. Хиляда пъти сме дали за пример Гърция. Какво е председателите на комисия в Гърция са юристи, които професионално са санкционирани, ако се окаже, че има нередност в отчитането на резултатите. Губят си правото да бъдат юристи. Хайде българските юристи, които са толкова особено, нали, там съюз на съдии, толкова гласовити, толкова... Ми хайде да се ангажират с това. Адвокатския съюз да се ангажира с това. Да поемат позиция като председатели на комисии. Много, да. Значи, вместо да платим за машини, нека да платим едно огромно възнаграждение на председателя на комисията, който обаче да носи професионална отговорност. И бъдещето му да зависи от честността. Добре, кой по-скоро, госпожо Буруджиева, ще събере 1 000 000 гласа? Кой? БСП или ГЕРБ? По-скоро. Този, който мисли и как и след. Хората в момента наблюдават как стават нещата. И какво правят партиите? В момента се създават интерпретациите. В момента се създава доверието или недоверието. В момента се наблюдава заявки и разминаване. Или слепване на политически действия. Така че този, който има достатъчно разум, за да прецени как в този момент да направи нещата,
как да тръгне, дали да бъде по начина, по който, за който говорихме преди малко, или да обединява, дали да бъде с предложение за или само с искане против. Всичко това нещо ще се отрази след това на какво ще бъде, защото от това дали ще се оформят много ясни една или няколко по-алтернативни предложения. Тук не мога да преценя дали ще се концентрира или ще се разпадне вот, ще се разпръсне вота протестния. Ще стане ясно колко всъщност субекта ще има вътре в Народното събрание. За сега виждаме, че за съжаление според мен повечето играчи и заради това може би Слави Трифонов така, поне от последните социологически изследвания, те нямат ерозия. Говоря за тях дали имат или нямат ерозия, защото все пак те отдавна ги следим, но те престанаха да качват. Те качваха докато бяха в страни от протеста и докато бяха автентичните, така да се каже, говорители на една промяна, която някакси се свързваше все още с гласуването. Понеже казахте за Слави Трифонов, още една нова формация само след минута-две на вашето място ще бъде Цветан Цветанов, вече официално лидер на нова партия. За него искам да кажа нещо. Моля ви за Цветанов да кажете. Както той каза, той е най-умния и най-интелигентния, много повече отколкото господин Борисов. И аз, между другото, си мисля каква е основата за сравнение, след като той успя да премести посоката на компаса от север на запад. Значи това е гениално и световно постижение. Значи каква е основата, с която той се сравнява за тази интелигентност? Много, много така е показателно за какво става дума. Вижте, ще късне ли живо, ще бъде много интересно. Знаете тази метафора, живото месо от ГЕРБ. Ще откъсне ли Цветанов от ГЕРБ? Ще бъде много интересно. Аз не случайно и друг път съм се изказвала. Ако се поставите на място на средностатистическия човек от ГЕРБ, при него от ГЕРБ ще отидат само хора, които са абсолютно категорично сигурни, че ГЕРБ се е изчистил от тях. И нямат никакво бъдеще. Защото хипотезата, дали изобщо ще влезе господин Цветанов в парламента, между хипотезата това да имат властта и дали той ще влезе в парламента, мисля, че е ясно. Значи трябва да си загубил надежда, за да отидеш при господин Цветанов. Мога така се израза. Да коментирам господин Цветанов. Вижте, господин Цветанов стана професионален политик. Той стана професионален политик още с момента, в който влезе в кметският екип на господин Борисов. Сега по дефиниция да ви кажа какво означава професионален политик. Това е човек, който в политиката има много несравнимо по-висок статус, отколкото тогава, когато упражнява своята професия. И заради това професионалните политици, най-така силните, ангажираните професионални политици са, да кажем, хора могат да бъдат със средно образование, с висше образование, обаче да кажем учители, защото, разбира се, да си депутат е много повече, отколкото да бъдеш учител. Не е престижно за един изявен юрист или лекар, или икономист да бъде политик, защото той в парламента се деквалифицира. Той първо губи пари, второ губи професионална квалификация. Господин Цветанов е професионален политик. Да, и много често. Много често репутация. А господин Цветанов е професионален политик. От тази гледна точка, неговото бъдеще е само в политиката. Така че аз напълно разбирам защо той прави нова партия. А предполагам, че инвестира всичките си усилия, цялата компетентност, която има, цялата социална мрежа, с която всички социални мрежи, в които той е свързан, максимално се опитва да мобилизира и финансови средства, и всякакви други средства. Какъв ще бъде ефекта, не знам. Ето това е мястото. Но... Добре. Какъв ще бъде резултата? И това е мястото да чуем. Какъв ще бъде резултата? Ако сложи калпака и гегата, пак да, може би да чуем какъв ще бъде резултат. Аз ви благодаря. Румяна Коларова, Татяна Буруджиева, влиза Цветан Цветанов.
Лидера на Републиканци за България Цветан Цветанов в студиото на Българската национална телевизия. Добро утро, добре дошли, господин Цветанов. Добро утро. Ако използваме тази терминология на политическата драма и на журналистическата драма, както каза Татяна Буруджиева, влизате или не влизате? Това е драмата сега в следващия парламент. Аз смятам, че това нямаме абсолютно никакво съмнение в Републиканци за България, че тя ще бъде представена в българския парламент. Въпросът е колко ще бъде групата, с която ще представляваме нашите избиратели. И разбира се, много е важно да се очертае един сериозен, реален хоризонт за страната ни. И това ще бъде политическата риторика, която ще изповядваме в предстоящи няколко седмици и месеци. Правите ли вече и такива прогнози, програма минимум, максимум след учредяването си миналата седмица? Стремим се за резултат над 400-450 хиляди гласа. На база и това, което вече имаме като подготовка и като структуриране на структурите, които са на политическа партия Републиканци за България. За мен по-важното е, че нивото на хората, които влизат, дава по-добрата професионална възможност да даваме експертни решения на дадени политически въпроси. И тук мога да кажа, че дори вчерашното интервю, което даде Христо Казанджиев, очертава много ясно профила и грешките, които са допуснати в сегашният управленски мандат с енергийните проекти. Това, което се случва с Турски поток, това, което се случва с АЕЦ Белене, и това е било и различието, което съм имал през всичките тези години, когато съм бил и като реален действащ политик с отношение към взимането на дадени политически решения. Какво е статуквото в момента? На кого се опитва правителството да угоди, когато казват енергийни проекти? Има една теза, че очевидно вътрешните сили няма да свалят правителството. Протеста и Великото народно въстание няма да го направи. Но външни сили могат да го направят. Те свързани ли са с Турски поток, с АЕЦ Белене? Страната ни вече е в една международна изолация и това за всички е ясно. Самия факт, че държавният секретар Майк Помпео в рамките на някъде около 5-6 месеца направи няколко обиколки в Югоизточна Европа, показа много ясен знак, че той не посети страната ни. А знаем, че Гърция посети два пъти. Това, което се очертава в геополитически план, Гърция ще играе решаваща, ключова роля в този геостратегически път, който трябва да има региона, в който се намираме. Много силно подкрепени от Румъния. И самия факт, че помощник държавният секретар на Съединените щати, отговарящ по енергетиката, Франсис Фанън, каза много ясно. Може да има грешка в превода, но разклонението, което минава през територията на страната от Турски поток, то е само и единствено Турски поток и никъде не фигурира като балкански. Следователно свързан с руски интереси. Естествено. Това е продължението на Бейкън. Естествено, то това е, което всъщност е най-тревожното, че всичко това, което се говореше през последните няколко месеца, близо година, година и половина, никой не даде възможност да се види и да има прозрачност при взимането на това решение и реализирането на този проект в рамките на около 2 години. Той трябва да се проектира, да се реализира и да се пусне в експлоатация. Но тук обаче никой не дава отговор, защо над 10 години ние все още не можем да изградим интерконекторната връзка Гърция-България. И другото, което е, че в момента унгарското трасе все още не е започнало да се реализира, което означава, че там експлоатационният режим ще бъде след 2025, което означава, че тези концесионни такси, които трябва да взима България от преминаването на това транзитно трасе, това означава, че ние няма да можем да си изплатим и задълженията от кредитите, които изтегли държавното предприятие Булгартрансгаз. И тук най-важното, когато всеки един политик и всяка една политическа партия говори за Северозапада, бихте ли ми казали къде има отклонение на този газопровод, който минава като така наречения турски или при грешката в превода балкански поток? Има ли отклонение за Видинска област и за всички останали региони, където всеки трябва да говори за газифициране, защото това е много по-добри възможности както за бизнеса, така също и за потреблението на жителите, които са там. Добре, да стесним от геополитическия поглед, който направихте и така изненадващо интервюто ни започна с тази тема, господин Цветанов, да го стесним върху политическия в страната. Моля ви, кажете направо. Геополитическия той е взаимно свързан с политическите решения, които се взимат в страната. Така че затова смятам, че по-добре е да почнем от това, което е геополитика, защото политиците в България днес се фокусираха само единствено върху това дали ще разделим протеста, дали протеста ще стихне, дали ще дадем по 50 лева, докато сме в управление на българските пенсионери. Това не е решение и това не е хоризонт. Защото никой не говори за важните неща, които са водещи в Европейския съюз. Това е съдебната система.
Това е прозрачността, която трябва да има. Зелената сделка, защото България ще бъде пряко засегната, ако ние не се подготвим с дългосрочна стратегия, точно за всички тези... Добре, ето, добавяте още штрихи към геополитическото така досие на България в следващите месеци и в следващите години. Въпреки това ми позволете да ви попитам ребром директно. Каква ще е развръзката? Борисов ще подаде ли оставка? Това, което се направи през всичките тези дни на протести, Борисов много умело, заедно с всички около него, успяха да разделят протеста и българското общество на две. Едни, които подкрепят протеста, други, които са против протеста, антипротеста. Но това, което мога да кажа, че потенциала и заряда на тези хора, които протестираха в самото начало и все още имат някаква допълнителна остатъчна енергия, това са хора, които ще бъдат активни гласоподаватели. За мен по-важното е дали ще можем да мобилизираме повече гласоподаватели, които да упражнят конституционното си право на глас. Защото ако имаме една висока избирателна активност, всичко това, за което говорихме като предпоставка за опорочаване на изборния процес, може да бъде неутрализирано или няма да бъде толкова съществено за крайния резултат. Така че и ролята, която ние ще правим в Републиканци за България, е да можем ежедневно да говорим с хората за важността да отидат да гласуват. И политическите решения, които ние ще ги даваме на база експертизата, която носят хората, които са част от Републиканци за България. И в сфери здравеопазване, социална политика, среден и малък бизнес. Това е основополагащо, защото в момента нищо не се прави и няма хоризонт. Разбирате ли, няма консенсус. Най-важното е, че трябва да се върнем в една нормалност след провеждането на предсрочни или редовни избори, защото тази конфронтация не ни очертава въобще като важен партньор във външно-политически план и ние оставаме като някаква малка държава, която само вътрешното противоборство води само за вътрешната политическа удовлетвореност на определени хора, за да задоволят определени икономически интереси. Но нямаш интегритет, нямаш Западни Балкани, нямаш хоризонт за региона, нямаш отношение към Триморието, което хваща 12 държави. Говорим за дигитална, транспортна, енергийна свързаност. България трябва там да участва. И тя е част от този проект, който се прави, но България отсъства. Ами ето сега, добре, ето пак показвате, че гледате глобално. Това е хубаво, господин Цветанов. Обаче как да припознаят хората, че вие сте този не балансьор, да кажа, тази алтернатива? Как да припознаят? Какво каза госпожа Буруджиева? Трябва да си много отчаян, за да се запишеш в партията на Цветанов. И това е нейно мнение. Аз не съм очаквал, че госпожа Буруджиева би гласувала за Републиканци за България. Тя може би гласувала за ГЕРБ или за някоя друга политическа формация. Това, което е важно... Как да ви припознаят? Това е въпрос. Всеки ще има различно мнение. Въпросът е да имаме уважение към различното мнение, за да можем да направим информиран избор. И това, което ние ще се стремим да правим, точно това да го налагаме като модел на поведение, защото аз смятам, че съм показал, че докато бях в българския парламент, смятам, че диалога, който бях изградил с всички парламентарни групи, тук мога да кажа, че и с опозицията, и с БСП, и с ДПС, и с Воля, които един път са в опозиция, друг път са към управляващото мнозинство, съм успявал да намирам някакъв диалог, защото винаги, когато влизаш в парламента и това, което имаше и сутринта във вашето предаване, съединението прави силата. Това е надписът и това е вече, което трябва да бъде обединяващо, а не да се разделяме на база различните си мнения, които споделяме. Това е, което ще прави Републиканци за България за нормалност, хоризонт, за перспективата, която трябва да има държавата. Всяко телевизионно предаване в момента актуално, вие знаете, че търси отговор на въпроса, ама с кого ще работите? Знаете, че търси този отговор. Вие продължавате да настоявате, че Демократична България са най-близо до вас като политическа идея, концепция, идеология, да кажем. Поддадени секторни политики. Обаче Атанас Атанасов в нашето студио, като ни гостува не отдавна, седнал на вашето място, каза, абе, първо да влезе Цветанов, па после ще мислим дали ще сме с него. Тоест, какво излиза? Вие повече го харесвате, отколкото те вас ви харесват. Нека така да бъде, защото аз съм по-съгласен. Нека да влеза или да влезнат всички тези политически формации, защото всеки, който представлява определена политическа формация, никой към настоящия момент не знае какъв ще бъде неговият резултат. В момента можем да говорим за евентуални прогнози, но те ще стават много по-ясни в последните няколко
месеца и дни преди самите избори. А самият избор ще определи кои са тези, които ще влязат в този парламент. Ние много ясно заявяваме нашата принципна позиция в секторна политика, съдебна реформа. Много ясно заявяваме нашата политическа позиция в геополитически план и подкрепата, която страната ни трябва да защитава, а това е силна и обединена Европа, защото тази солидарност, която получаваме от Европа, тя е ключова, за да може държавата ни действително да има някакъв нормален хоризонт. Но няма как да нямаме стратегическото партньорство с Съединените щати, защото те са основният мост, който ще бъде граден и след президентските избори в щатите между Европа и щатите, защото виждате каква е потенциалната заплаха от Китай и от Русия с тяхното влияние. За това вече все повече се говори за 5G технологиите. В България никой не говори от тази гледна точка, но виждате, че и Гърция вече има решение в тази посока. Румъния вече има меморандум с Съединените щати за 5G. Ние всъщност отсъстваме от този национален авторитет, който трябва да гради страната ни. И политиците трябва действително да се обединят, за да можем тази посока, когато сме заедно, ще бъде много по-силни на международната сцена. Когато сме разединени, представете си какво се случва на всички тези форуми, на които трябва да представлява или президента, или премиера, или някой от парламента. Това е недопустимо, да. И това е ненормално. Така, добавихте и 5G-то в нашия разговор. Позволявате ли ми аз да добавя и F-16-ките, американските изтребители? Хайде и те да влезат в нашия разговор. Помня, господин Цветанов, на предишното си гостуване в нашето предаване, точно беше като почнаха протестите. Мисля, че на втория ден точно почнаха и вие участвахте при нас. И тогава скандализирахте, така да се каже, мнозина и в социалните мрежи също с изказването си, че ако въобще трябва да изберете позиция, ще застанете зад Радев. Румен Радев, така казахте тогава. Ако трябва да заемете позиция. Значи, ГЕРБ или Радев? Мисля, че това беше грешна интерпретация. Да. Защото тук заставаме зад президентската институция. И това, което имаше като желание на обществото, е да може действително да има някаква възможност за промяна на сегашната ситуация. Тя не е благоприятна за страната Дори ни, зад... не е благоприятна за жителите. За дори и зад институцията да заставахте да си довърша въпроса, макар че вие знаете какво ще ви питам. Имаше ли човек, който да напада повече президента от вас по времето, когато бяхте ГЕРБ? Вие бяхте основният опонент на Румен Радев по тема за самолети, по какво ли не? Само по самолети. Това беше всъщност основното ни различие. И тук не смятам, че има нещо лошо в това да изразява своето мнение. Остротата е била до такава степен, че да може с политически механизми, а това е институционално чрез българския парламент, да се създаде анкетна комисия, която даде възможност действително да има повече конкурентоспособност в това решение, което беше взето от служебното правителство само за една фирма, за един доставчик на тази техника. Ние създадохме възможност действително да се осъществи диалог с всички и така се стигна до политическия консенсус в българския парламент с мнозинството, което гласува за F-16. И от тази гледна точка това няма абсолютно нищо нелогично, защото в политиката трябва да имаш и различно мнение. А различното мнение и сигурността на страната и на региона, защото всички наши съседи, Гърция, Турция, Румъния са с F-16, дори F-35 и това е част от тази съвместимост на оперативните способности на българската армия и смятам, че това е хоризонтът, който трябва да очертаваме, защото с това решение страната ни даде много ясна посока, че в предстоящите десетилетия ние вече сме част от този евроатлантически пакт и изпълняваме ангажимента си към НАТО и трябва да достигнем действително 2% от брутния вътрешен продукт. Това е изискване, знаете, и на решението на НАТО и това, което в момента направиха всички държави, които вече започват да се приспособяват и да влизат в съответствие с тези си изисквания. Много полемики предизвика, господин Цветанов, вашите думи, че Георги Харизанов и Томислав Дончев са искали вашата позиция. Казахте нещо такова. Какво са искали? Какво са искали да работят Харизанов и Томислав? Какво? Ами в момента виждаме, че те са част от политическите стратези за тази хубава и водеща политическа политическите решения, които се взимат. И аз им желая успех, но начина по който те го правят доведе до там, че ГЕРБ вече е с изравнени възможности с БСП. Дори някои от социолозите дават, че БСП вече е напред. И за последните 10-12 месеца ГЕРБ просто коренно се преобрази и започна да дава предложения, които са повече към национал-популистските решения, защото Държавната петролна компания, бихте ли ми казали,
в какво тя влиза в една дясна политическа формация или кое е политическото решение или управленската програма, което е дало подобна насока. Няма такова. Така че в общи линии тук вече популизма, а това, че те са имали това желание, вижте, аз не исках ГЕРБ да се превръща в това, което видяхме в БСП последните два месеца. Защото представете си каква негативна енергия щеше да се хвърля всеки срещу всеки. Аз нямам такава енергия да хвърля в тази посока. Аз винаги съм градивен човек, аз съм винаги позитивен човек. И за мен по-важно е, когато виждаш, че всъщност година, година и половина е имало подготовка, за да може да се иска моята политическа позиция в партията, съжалявам, но това не е предателство. Аз просто решавам да изляза и да вървя по моя си път с тези евроатлантици, които действително искат да продължим тази посока на страната ни. Защото един генерал Съби Събев, който влезе в Евроатлантическия център за сигурност, той влезе, защото последователността, която съм имал на отстояване на принципи последните 10 години, я дава тази възможност. Това е, което направи професор Румен Кънчев, това е, което направи Христо Казанджиев, това, което съм си говорил с Иван Хиновски. Това са хора, които действително искат държавата ни да бъде фактор на региона, но да бъдем част от силна, обединена Европа и да имаме силното трансатлантическо партньорство. Значи това наистина е кулминацията на тази драматична раздяла между вас и ГЕРБ. По този повод, също от седмицата, една любопитна, интересна, както винаги атрактивна реплика направи господин Борисов, премиера Бойко Борисов. Ние се разделихме като семейство, само че при мене останаха децата, каза Борисов. Сега, какво друго, освен деца, му оставихте? Вижте, оставих свободно да се решават нещата, за които аз съм бил против. И самия факт, че вече всичко се случва по начина, по който той го казва, без абсолютно никой да има възможност да изрази своето различно мнение и да защитават принципни позиции, всъщност остана това, което всъщност е само единствено в услуга на едноличните решения, които се взимали в ГЕРБ. Аз мога да ви кажа, че в момента ГЕРБ и всички тези честни, стойностни чинове и симпатизанти, които в момента се чувстват омерзени, те се чувстват обидени от начина, по който всъщност всички ги слагат под този знаменател. Борисов направи партията заложник на неговото оцеляване. Това е всъщност, което се случи в момента и това е, което всъщност ще понесат политическа партия ГЕРБ голям негатив, защото в следващите избори те ще имат под 500 000 гласа. Вие зададохте одеве въпрос на двете дами, които бяха в студиото, и Буруджиева, и госпожа Коларова, но вие попитахте, кой ще изкара и кой ще получи 1 милион гласоподаватели. Няма да има политическа формация, която в тази конфронтация и загуба на електорална подкрепа да получи подобни гласове. Всички партии ще получат някъде от порядъка на около 500 000 ще се водят тези, които ще бъдат водещите и ще има едно многообразие в следващия парламент. Въпросът е дали всеки ще може да загърби егото си, за да може да вървим напред, обединени в усилията си за държавата и за политическите решения, които трябва да се взимат. А какъв отговор имате на този въпрос? Ще може ли или ще има такъв паритет, че дори някои политолози казват, няма да, след изборите трябва да има нови избори. Няма да има управление. Не може да се сформира управление. Много са случаите, когато имало подобни коментари, минават изборите и дори много бързо се е съставило правителство. За мен е много важно дали всеки един, който ще защитава съответните принципи и политически послания, след това ще ги отстоява при разговори, които трябва да се водят. Защото тук ще бъде разковничето за бъдещето и успеха, който ще има едно следващо правителство. Това, което ние от Републиканци за България ще направим, е да не правим отстъпка от принципната си позиция за Европа и стратегическо партньорство с щатите. Това са основополагащи теми, които убеден съм, че много от тези, които ще говорят и ще декларират, трябва да видим какви са били действията им. Защото не можеш да кажеш, че си за срещу влиянието на Русия. Вижте какво се случи в България. Каква беше позицията на българското правителство и знаете каква беше моята реакция за случая Скрипал. Какво се случва в момента с Навални? Защото в момента Германия ще има допълнителна позиция, която ще бъде за въвеждането на допълнителни санкции срещу Русия.
Къде е България? Участваме ли в този процес? Защото аз съм убеден, че тя ще бъде подкрепена, Германия, от Великобритания и от всички демократично мислещи български, т.е. демократично мислещи... Че България не изгони ли току-що от двама руски шпиони, вижте, маскирани като търговски представители? Има обаче решения, които трябва да бъдат конкретно за определена ситуация и те трябва да бъдат много ясно и да покаже солидарност и съпричастност към евроатлантическата общност. Защото си спомням, когато обявихме случая за Хизбула, аз бях на съвет на министрите на вътрешни работи, Германия и Франция бяха колебаещи се. И в момента, в който направих представянето по разследването и позицията, която ще има българското правителство, ние получихме силната подкрепа от Великобритания, от Холандия, от Испания и това даде възможност и Германия и Франция да се присъедини към тази позиция. И така всъщност, след това, когато се прибрах в България, на консултативния съвет по национална сигурност при президента Плевнелиев на 5 февруари 2013 година обявих позицията на българското правителство. Това в момента липсва и отсъства като позиция и консенсус, за да се взимат важните решения, които да бъдат съпричастни към евроатлантическата позиция. Добре, да поставим тук точката, господин Цветанов, макар че докато ви слушах току-що, ви намерих партньор Валери Симеонов. Той е проамерикански, антируски и ви защити за апартамент Гейт. Така че отговаря и на трите условия да ви е партньор в следващия парламент. Това, което ще направят републиканци за България, ще участваме самостоятелно. Защото идентичността на една партия минава, когато показваш пред избирателите какво искаш да направиш и да потърсиш тяхната подкрепа. Убеден съм, че ние ще получим доста над 4% и ще имаме достатъчно, за да бъдем незаобиколим фактор в политическият така период на следващия парламент, да. И ще бъдем гарант за евроатлантическата ориентация и затвърждаването на тази посока на страната. Затова и в нашото само лого, да ви кажа, че това е за място е заето. ДПС отговарят на тия критерии. Те са незаобиколим фактор и евроатлантически гарант, а пък разбрах, че не искате Валери Симеонов. Аз мисля, че това, което ние ще направим, ще имаме и партия за първи път, национална партия, забележете, национална партия, която ще има помаци, турци, ерменци, евреи, всички етноси. Това е за първи път партия, която го залага и имаме такива хора в изпълнителния съвет. Това означава отношение към всички етноси в страната, за това многообразие, което са ни завещали дедите и ние трябва да спазваме тези принципи и да вървим в тази посока. Силни сме, когато сме заедно. А ние сме заедно, защото знаем, че имаме усилията и успеха, който ще получим, ще бъде факт на следващите парламентарни избори. Благодаря ви за този разговор. Цветан Цветанов, лидер на Републиканци за България. Ще се видим веднага след рекламите. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Слънчев ще е днешният ден, макар че утрото в доста райони започва с мъгли, които до обяд ще се разсеят, а по-късно след обяд на отделни места в Северозападна България ще превали слаб дъжд. Максималните температури отново ще са летни и ще са между 27 и 32 градуса, а на места в Дунавската равнина ще са дори още по-високи. Ще бъде ветровито обаче, в повечето райони ще духа умерен вятър от юг-югоизток, а на север от планините и временно силен от юг. Предупреждение от първа степен код жълто за опасно силни пориви на вятър е в сила в няколко области от Северна България, както и за град София. По Черноморието също ще бъде слънчево, но ветровито, ще духа умерен югоизточен вятър. Максималните температури ще са между 24 и 27 градуса, а температурата на морската вода е около 22-23 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо. Чудесно време за туризъм в планините, но и днес ще бъде много ветровито, с умерен и силен югозападен вятър. Температурите ще се повишат по най-високите върхове, ще стигнат до 12-13 градуса, а максималните температури в планинските ни курорти ще са от 21 градуса на Леко до около 27 градуса в Банско и в Добринище. Ще бъде предимно слънчево с времени увеличение на облачността. Слънчево и топло за сезона ще бъде днес и в по-голямата част от Балканите. Валежи, временно интензивни и придружени от гръмотевици ще има в северозападните райони на Румъния, северните части на Сърбия, в Босна и Херцеговина и в Черна гора.
и поглед към Европа. Хладно, ветровито и дъждовно ще остане в северозападната част на континента, както и в Италия. Облачността в страните от Централна Европа ще намалее до слънчево време, но и тук се очаква захлаждане. Над по-голямата част от Европейска Русия и в Украина ще преобладава слънчево време. У нас в понеделник затоплянето ще продължи и на места температурите ще достигнат до около 35 градуса. Ще се задържи предимно слънчево с повече облаци в Западна България, където не са изключени и изолирани слаби превалявания. Във вторник се очакват валежи от дъжд на повече места в западната половина от страната, а и ще започне захлаждане, което ще продължи и през следващите дни. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден! Представям ви в студиото Димитър Главчев. Здравейте, господин Главчев. Здравейте. Депутат от парламентарната група на ГЕРБ. Бивш председател на Народното събрание. Сега председател на контролната комисия в ГЕРБ, т.е. имате ръководна функция в партията. Добре дошли, добро утро. Добре заварен, добро утро. Какво нещо иронията на... Какво се казва? Иронията на живота, ирония на съдбата. Какво нещо е това? Вярвали ли сте, предполагали ли сте, че ще бъдете участник след господин Цветанов, че трябва да говорите като управляващ и той като опозиция? Какво нещо е живот? Живота поднася различни изненади, но все пак вие нали чухте какво казах на господин Цветанов, бяхте до нас. Казах му, как не ви е срам колега, тъй като той обича това обращение. Колега отдавна е свикнал с него, но аз го използвах не в този смисъл, който се употребява в структурите на МВР, а като колеги, които работихме 15 години в ГЕРБ. И в интерес на истината, професионално работихме добре. И ако има, и наистина мога да кажа, че съм омерзен обаче от това, което току-що каза господин Цветанов и от това, което говори напоследък. Така яростно да говори срещу членове на ГЕРБ и да казва, че те са потиснати, че нямат достоинство. Нека си спомним освен това по какъв начин той напусна ГЕРБ. Тъй като сега чух, че съвсем доброволно, защото вече не споделя ценностите на ГЕРБ. Само, че кое отключи неговото напускане? Апартамент Гейт беше, ако си спомняте. Апартамент Гейт е цитиран сега и в доклада на Еврокомисията по механизма. Така че, нека да бъде... Как да кажа, призовавам го да бъде малко по-смирен. А не беше ли юридически унивинен за апартамент Гейт? Юридически, и не само юридически, според мен там имаше и проверка. Именно. И то 100% беше ясно в началото, че всичко е законно. Само, че при политиците не е достатъчно всичко да е законно. Знаеме, че при сделките с недвижими имоти 95% от двете страни изповядват сделките по данъчна оценка. А данъчната оценка е много по-ниска от реалните стойности на сделката, което автоматично води до ощетяване на бюджета, тъй като постъпват по-малко данъци в бюджета. Вижте, господин Главчев, пак... За всички, да. Извинявам се, да, само. Да, разбира се, ако за всички, си. Ако за всички български граждани е достатъчно да бъде спазен закона, аз смятам, че към политиците трябва да има по-големи изисквания. Така си представям поне политиката. И вижте какво нещо пак е живота. Вижте каква е ирония. Сделката, коментирате сделката апартамент Гейт на господин Цветанов. Еврокомисията иска отговор има ли е имотна афера на господин Борисов в Барселона. Пак имот. Вила срещу апартамент. Едното е вила, другото е апартамент. Съвсем различни са нещата. Вече коментирахме сделката на господин Цветанов и не само неговата, след като е законна. Смята се, че е приключило, но още един път казвам, че при политиците трябва да има поне една степен повече от това, което се иска към обикновените български граждани. И ако е така, прокуратурата ще има ли смелостта да отговори истината за имотната афера в Барселона, ако има? Значи имотна афера, ако въобще има такава афера, тъй като нямаме никакви такива сигнали, че има такава афера, там се извършва се проверка, работят компетентните органи по въпроса. И тук е хубаво да отворим още малко обаче скобата. Какви са, аз не мога да кажа нещата, нарочно употребявам тази дума, какви са нещата, които са
се коментират относно господин Борисов. Има ли нещо, поне едно нещо, което да е доказано и да е законно? Коментираме един запис, който е направен вкъщи при свободен разговор. Тук смея да попитам и вас да попитам, и всички зрители. Дали се цензурират, автоцензурират, когато говорят вкъщи или когато говорят със своите приятели? И освен всичко друго, тук нямаме никакво потвърждение за законност на записа. Камо ли за едни снимки, които се появиха? А това пък защо го казвате? Да. Тоест, човек може да използва вулгарен език срещу колеги, когато си говори вкъщи. За това ли човек, го казвате? Според мен, вкъщи с приятели може да говори както си иска. Да, вие не го ли може ли Цвета Караянчева да говори както си иска в читалище или там пред публика? Както си иска, не бих казал, че говори както си иска, но тя говори на партийно мероприятие. Всеки преценява как да говори в зависимост от местоположението, където се намира и в зависимост от аудиторията. Моля ви да ни обясните, господин Главчев, наистина това е интересна политическа логика. Вие бяхте председател на Народното събрание. По стечение на обстоятелствата Цвета Караянчева сега е председател на Народното събрание. По стечение на същите обстоятелства. Така да, в момента сега е тя. Поради които аз спрях да бъда. Да, в момента сега е тя. А за това ви питам, затова се обръщам към вас. Каква е политическата логика, ако си предпартиен актив, ако говориш на електорат, да използваш просташки думи и да казваш ходи пеша? Сега, ако ме питате лично мене, аз не я разбирам тази логика, но... Но има от друга страна логика, когато говориш с партийния актив, да говориш на език, който им е близък и по-понятен. Така че не бих я осъдил напълно за това, което е направил, но аз не бих постъпил по този начин, ако ме питате лично какво бих направил. Така че, но нека пак да се върнем на темата с това, което имаме, както се изрази предишния ви събеседник, това, което имаме като факти в момента срещу премиера Борисов и абсолютно законни записи на досъдебно производство срещу президента Радев, примерно. Макар, че той е закачен по силата на използвани СРС-та срещу друг. Но това е направено по закон. Откъде тръгнаха протестите, ако си спомняте? Тръгнаха от точно... нахлуването на прокуратурата в сградата нахлуване, на президентството. Нахлуване не би го определил като нахлуване, тъй като все пак в сградата на президентството има НСО. Ако е незаконно нахлуване, нямам те, ще ги спрат. Прокуратура е влизала в президентството? Кога друг път е вършила и много други работи? Кога е атакувала така олигарси? Значи, ако казваме кога друг път нещо е правила прокуратурата, трябва да видим и положителните действия на прокуратурата. Нали всички искат да няма недосегаеми, да има върховенство на закона. И какво повече от това е? Защо не реагираха така тези, които реагираха, когато влезе прокуратурата в Министерство на околната среда и водите, например? Там влезаха в министерство и арестуваха министър. Ами нали всички искат политици да влезат в затвора едва ли не. Сега се скандира оставка и затвор. Само, че в затвора вкарват съдии. Нали знаете, съдебната система влиза в сила. Няма как да не обясниме на хората от протеста, че това се извършва не от политици, от изпълнителната власт. Но се връщам пак на, казахте го вие, нахлуване. Не почна от там. Това беше една от причините, но другата причина си спомняте, че беше акцията в Росенец. И като свържа, че в Росенец, безобразно между другото поведение на гардовете в Росенец, които се оказаха всъщност гардове отново на НСО. А кой е ръководителя на НСО? Президента Радев. Срещу него няма никакви упреци за тези действия. А изведнъж, дори тогава и Христо Иванов започна да отправя упреците си към министър-председателя, който няма нищо общо с НСО. Нека да има еднакъв аршин, поне. Поне да е еднакъв аршина към това, което се случва. Предлагам ви за последен път. Да. Имаме законни доказателства, които са събрани по законов ред и някакви рисунки, там не знам какво да снимки и записи, които на всичкото отгоре записи са направени в домашна обстановка от незнайно кой и не се знае дали са истински. Съпоставяме факти. Всички чакаме мнението на прокуратурата да оповести резултати от проверката. И чакаме, да. Американски служби казват да, автентични са. Нашата прокуратура 3 месеца не знае автентични ли са. Кои са тези американски служби, които казват? Тези, които сезира Елена Йончева.
Е, какви са те? Знаете ли какви са службите, които е съзирала Елена Йончева? Аз си признавам, че не знам. Така или иначе, работят компетентни органи, нека да се свърши проверката, но тук преди извършена проверка имаме свръхреакция, докато при събрани по законов ред факти и обстоятелства нямаме никаква реакция. Добре, не вярвате на тази експертиза. Но това ми е повод да се върна към това, което каза отново господин Цветанов. Така, аз също. Че премиера разделя нацията. Аз също ще ви помоля, господин Главчев, за последен път да цитираме Цветанов, за последен път и неговите думи в нашия разговор. И неговите думи бяха, каква е тази приказ, каква беше? Когато числата говорят, какво беше? И фактите мълчат ли, какво беше? И така, той каза, под 500 гласа ще имат ГЕРБ. 500 хиляди, да. 450 хиляди си даде той аванс. Тоест този 1 милион, който традиционно имахте, сега ще бъде 50% съкратен. Аби той от... Знам, че едно от хобитата му е да се занимава с социология, но нека да видим с какъв успех ще бъде реализирано това му хоби на изборите. Сега пък го критикувате като кадровик. Значи това беше най-блестящия кадровик на партията. Няма спор. Обаче най-блестящия кадровик и строител, защото архитектът е друг на партия ГЕРБ и на проекта ГЕРБ е друг архитект. Знаеме много добре кой е. Но най-големият строител на тази партия критикува същата тази партия след 15 годишна работа. Съедно тя се е променила страшно много за последната една година, откакто го няма. И не мога да се съгласа. Не мога да се съгласа, че това е причината. Освен това и знаем и обстоятелствата, при които напусна партия ГЕРБ. Така че... Има нещо неизвестно ли? Какво има нещо, което останало? Не, напротив, всичко е известно. И именно всичко той известно. Каза защо. Снемам доверие, там има кариеризъм, там има страх в ГЕРБ. Той е строител на този проект. Значи изградил проект, който включва всичко това, за което вие говорите. В последните седмици от неговото пребиваване там този проект се е променил. Не мога да се съгласа. Освен всичко друго, в ГЕРБ има изключително достойни хора и не съм съгласен по такъв начин да ги обижда точно човек, който беше председател на партията в началото. Може би сте забравили, той беше председател. Много добре помня, защото като беше Борисов беше кмет. Кмет, точно така. Да. Като беше Борисов кмет, той нямаше право да има лидерски пост. Точно и тогава така. Лидер беше формално Цветан Цветанов. Много добре помня. Той беше председател на партията. Именно, да, лидер на партия, председател така. На ГЕРБ. Помня го това. Да, затова казах, че е срамно по този начин да се говори. Но моля ви да ви кажа, че не съм съгласен с това, което каза преди малко той, че Бойко Борисов разделя нацията. Това е абсурдно твърдение. Всички виждат кой разделя нацията, кой излиза от рамките на Конституцията и това е президента Радев. Има конституционалисти, казват, че имат по десетина нарушения на Конституцията, което е извършил той. Това го казват специалисти по конституционно право, не аз. Вижда се и какви послания отправя, с какво разделя точно Бойко Борисов нацията. С това, че обикаля из цялата страна и много ги дразни това, че ходи с джипа да показва какво е свършено. Еми, какво и това ли да му отнема да не показва какво е свършил, вече съвсем да може да си говорят и да правят каквото искат. Еми, не изглежда добре. Давате ли си реална сметка, господин Главчев, за щетите, които ще понесе ГЕРБ от, как да кажа, от упорството в момента да не подава оставка? Ако това смятате, че е упорство. Защото пак господин Борисов каза, това е отговорност. Ние оставка няма да дадем. Отговорни сме до март 2021 година. Разбира се, че отговорност и е спазване на закона. Нали искаме върховенство на закона? Имаме избран парламент за 4 години с мандат от избирателите, от суверена е избран този парламент. И ако това го наричате упорство да се спазва закона и конституцията, аз не би го нарекал така. Добре, и вие ще упорствате до март 2021 година. Ние ще спазваме конституцията, няма да упорстваме. Освен това, оставката е личен акт. Специално Бойко Борисов два пъти е показвал, че знае и чува кога трябва да подаде оставка. А сега кое е различното? Що два пъти знае, а сега не знае? Много са различни нещата. Изключително различни са. Първо, ако започнете от... Аз позволете предистория с COVID-19. Тогава, когато всички в света се чудеха какво да правят, българското правителство първо реагира и според мен е най-адекватно. И не само според мен, фактите са такива, че тогава избягнахме първата вълна, което позволи да бъде подготвена здравната ни система за това, което никой не знаеше какво е.
тук поклони на лекарите, разбира се, дълбок. Поклони на, и на полицаите, които бяха по КПП-тата и те бяха на първа линия. И това поведение и това решение на правителството спомогна да се посрещне по най-добрия начин първата вълна на COVID. Сега виждате, че имаме ново увеличение на случаите, но здравната система се справя. Което отново е потвърждение, че се е действало тогава. Добре. Във вашия анализ, през вашите очи, господин Главчев, всичко това е заслуга на правителството. Еми, естествено, бяха, логично. Логично това да звучи така, разбира се. А какво стои между тия три месеца от заслугата за COVID на Борисов и изпадането му в международна изолация, пак да цитираме вашия предходен събеседник? А това кой казва, че е изпаднал в международна изолация? Вие видяхте ли срещите и с председателя на Еврокомисията и с върховния представител? Утре ще има резолюция за България, да видим по-утре какво ще пише в тази резолюция. Председател на Европейската народна... Имате ли усещането, че не получавате солидна европейска подкрепа, така каквато би ви се искало да бъде? Ами всяка една от държавите членки е съсредоточена да се занимава с тази тема, за която ви казах. С темата с пандемията COVID-19. Да. Нормално е те да звучи да логично. Да те си имат дертове, що да се занимават с Бойко Борисов. Имат много сериозни, имат много сериозни дертове. Между другото, Еврокомисията и Европарламента по време на COVID-19 не ги чухме никакви. И това нека да си спомним. Нека да си спомним и дали чухме президента Радев да каже... Толкова по-зле, господин Главчев, за Европейската народна партия. Толкова по-зле. Аз говоря Европарламента и Еврокомисията за институции цели. Не говоря за Еврокомисията, от кой се оглавява. И точно поради тази причина, по която ви казах, и това е точно, че са концентрирани да се занимават с пандемията в собствените си държави. Леко ме тласкате към евродоклада. Евродоклада е такъв, какъвто е бил и последните години. Във всички винаги е пишело почти едно и също, с една много съществена разлика през годините, че откакто управлява Бойко Борисов, пише, че има политическа воля за извършване на промените, към които фокусира и към които реферира Евродоклада. И това е така. Някой може ли да успори? Борба с корупцията имаме. Верно, не е в размера, в който всички искаме да бъде. Има и реформа в съдебната система. И тази реформа, ако си спомняте, се случи 2015 година, когато Радан Кънев и Христо Иванов направиха исторически компромис и гласуваха да е в същия този вариант записа в Конституцията, по който запис се проведе и избирането на главния прокурор Иван Гешев. Така че, ако аз и тук някак си не разбирам какъв им е проблема. Но защо искаме и нов проект за Конституция, тъй като виждаме, че в обществото има желание за промени, а някои от тези промени няма как да се случат без Велико народно събрание. Най-исканият от отговорите на референдума на Слави Трифонов с най-голям процент искане беше... Да. И след 3 години чухте Слави Трифонов. След 3 години. Не съм съгласен. Моментално след като имахме резултати от референдума, проект за решение внесехме именно от ГЕРБ. Точно месец след това. И още два пъти. И на третия път вече се увенча с успех. Добре, сега стратегия, тактиката с тази конституция е много дълга. Аз нямаше да ви тласкам към нея, защото то е ясно, че въобще няма да го има. ДПС минира възможността да бъде свикано Велико народно събрание. БСП даже не участваха тази седмица в комисията, която... Да, защо казахте ДПС при положение, че БСП бяха първите, които го минираха, но те така или иначе се събраха отново пак БСП и ДПС. Това е факта, който вие споменавате. Защо си заслужава според нас дебата? Заслужава си, тъй като трябва да чуем какво мисли обществото. Значи, ако спреме този дебат, никога няма да се проведе. За да разберем, искат ли, макар че аз знам отговора, дали искат намаляване на броя на народните представители. А той не може да се случи, намаляването му не може да се случи, ако няма Велико народно събрание. Така че виждате, се получава един порочен кръг и тези, които не искат Велико народно събрание, вижте кои са. Всъщност те, кои искат промяната. Тези, които не искат да чуят хората какво желаят. И кой брани статуквото в случая? Обратно на този, който иска промяната. Ние затова искаме диалог, за да се чуе тая промяна. Естествено, добре, че в това събрание не може да се на случи. На финала, господин Главчев, само с да или не, на петото Велико народно въстание ще падна ли правителството? На петото, на следващото. Те пет ли станаха вече? Еми, с нощи мина четвъртото. Еми, не знам.
Естествено, че няма да. Естествено, че това е шега, разбира се, че няма да падне. На ентото Велико народно въстание няма да падне. Само, че ако го разбират въстанието по начина да замериш социолози по улицата с яйца, това е абсолютно недопустимо. Не може човек да изразява мнение различно от това на някой от протестиращите и ти да ходиш и да го замериш с яйца. Това е абсурдно просто. Факт. Така е. Добре, благодаря ви, господин Главчев. Господин Главчев, знаете, бившия председател на парламента, сега шеф на контролната комисия в ГЕРБ, един от членовете във висшето ръководство на партията в нашето студио с коментар по актуални теми. И към днешната политическа палитра, всъщност тя е толкова социална, че винаги има място и за още едно място, още една гледна точка, още един глас исках да кажа. Димитър Аврамов, политолог, един от младите политолози. Омръзна ли ви, господин Аврамов, да ви наричат млад политолог? Или това беше на времето? А не, много е приятно, но не е вярно. Да, вече казвате, не е вярно. Много е приятно, но не е добре, вярно. Един от младите политолози, Димитър Аврамов, автор, този път в ролята на автор на книгата «Новата държава», която държите в ръцете си, но аз я поемам, защото тя наистина е моя. Да. Ето така изглежда тази книга. Сега във време, господин Аврамов, в което улицата, площада иска рестарт на държавата. Новата държава, нещо като задължително четиволие. Четеш, сериозен труд сте написали, четеш и накрая казваш, пък какво зависи от мене? Кой съм аз? Всичко зависи от нас. Книгата използва метафората новата държава, за да даде гледна точка за това, какво ще ни се случва през следващото десетилетие. Тенденциите са много, ужасно много неща се случват. Няма да имаме време да ги изговорим, затова ще спомена бързо. Най-голямата промяна е в сферата на начина, по който произвеждаме, на начина, по който се променя позицията на човека в света. Корпоративизацията на капитализма го поврежда и това се случва, може би, за пръв път в такива мащабни, в такъв мащаб в западната цивилизация. Значи най-западната част от света през корпоративизацията отнема бизнес от малките компании, взима пазарния дял на малкия и средния бизнес и всъщност хората започват да стават зависими от едни корпоративни модели, които при първия трус, както сега виждаме с COVID-19, са склонни да заменят човека с възможно най-развитата форма на софтуерна автоматизация и на изкуствен интелект. Света и без това се движи към четвъртата индустриална революция и без това се създава софтуерна дефиниран свят. А това какво прави? Обезчовечаване ли? Това да. Дехуманизира ли да. Човек? Какво прави? Да, защото... Изкуствен интелект. Представете си, когато хората не могат да работят, затруднени примерно заради пандемията или поради друга причина. Представете си, че ефективността налага да бъдат извадени цели човешки професии от изобщо да не съществуват. Шофьори, например, след 5-6 години е много възможно да няма заради технологиите, които се въвеждат в товарните автомобили и така нататък. Като изчезне механизираният труд, този нещата, дето правим с ръце, ще загубим квалификация. Като загубим квалификация, не всеки е на 20 години да може да се промени, изпаднат ли хората трайно от пазара на труда, просто те почват, променя се техния социален и политически статут. Промени ли се, променя се и техния политически статут. Знаете, в медиите от години има дебати за въвеждане на образователен ценз и за въвеждане на данъчен ценз при избирателните права. Ако това се случи, ще има милиони хора, които ще изпаднат в някаква форма на статут, който хората са имали в феодалните общества. И това не трябва да се случва. Ето, това е една ужасна тенденция. Трябва да си даваме сметка за това, защото България се движи по-бавно. Ние не сме от най-иновативните нации по отношение на икономическите промени. И е добре да се грижим за хората в следващото десетилетие. Сега не е ли много сложно, господин Аврамов, да се търси философия на властта, да се търси някаква идеологически модели световни на фона на цялото разнообразие, в което света ни представя, нали, модели на всяка една държава, коренно различна от точка на точка по света. Всичко това не е ли много сложно, вместо направо да кажете защо живеем зле?
Що не живеем по-добре? Защото ако можех да ви кажа, че аз съм много умен, пък аз не съм толкова. Затова имаме избрани политици, които носят отговорност за днешния ден. Според мен е много важно. Единственият начин да видим какво ще се случи утре е да разберем какви сме били, какво носим и как сме го развали през годините. Всичко друго е кристално кълбо, на което се правиш, че виждаш. В смисъл, човека няма такива когнитивни познания, че да вижда бъдещето. Можем да видим какви тенденции се случват днес, за да опишем това, което се случва. И, примерно, една от тенденциите, за която говорим през последното десетилетие, е за това, че има фактическа промяна на суверенитета на държавата върху отделния човек. Човека пътува повече, развива се, прави бизнес в чужбина и става все по-трудно за държавата да го контролира. От друга страна има авторитарни тенденции в политиката. При този забързан свят, и вие го знаете, света се подновява всеки 24 часа. И не само в новините. При тази пристрастеност към сензационното, към необичайното, е невъзможно да се случва политическия процес с това, което наричаме западна държава. Защото западната държава е... Всъщност, как започва западната държава? Отгоре живее семейството, отдолу е магазина. И ти прекарваш в един физически свят много време, познавайки, виждайки хора и поемайки лични ангажименти към тях. Така се създават и общностите. Когато това изчезва в големите градове и в модерния свят, хората губят взаимовръзки. Като загубиш взаимовръзки, ти не си свързан с нищо, не знаеш къде си. И постоянната промяна те обърква и не можеш да взимаш решение. А какво отношение има това с политическите процеси? Каква е връзката? Тоест, може ли обществото, могат ли хората в държавата да управляват политическия процес? Могат ли? Да, доскоро го правихме. Къде го виждате сега това? Правехме го, като бяхме либерали, социалисти, консерватори и така нататък. Като мислихме за политика през идеологиите, през идеите. Една от много опасните тенденции е, че в момента се случва политика, все повече се случва политика, базиране на природни идентичности. Раса, религия, етнос. Значи, когато правиш политическо действие, основано на това, че с някой сте от една и съща раса или от едно и също действие и нищо друго не ви се връзва, това е най-лошият тип политика. Защото конфликтът разделя хората на ние и вие и оттам нататък консенсуса в обществото, постигането на общи цели, става невъзможен. Представете си една нация като Америка, защото тя е най-назапад и най-развита. Представете си с всичките и етноси, с всичкото многообразие, ако републиканската и демократическата партия изпуснат възможността да правят консенсуси, както между другото става в момента. Представете си какво става в следващото десетилетие. Ами, политиката ще се превърне в окопни войни. Ние имаме шанс. Аз за първ път се радвам, че България е изоставаща държава по отношение на Запада. И това изоставане сега трябва да ни даде възможност, вместо да бързаме към промените, да се адаптираме към капитализма, да засилим позициите на страната и на отделния човек, на малкия и на средния бизнес, да спрем тези промени, които са вредни, да запазим положителното и да запазим идеите, да запазим политиката, основана на философия, основана на интелекта на хората преди нас. Защото ако тръгнем да... Ако се събуждаме сутрин и си казвам, аз съм най-великия, красив, успешен и всичко ще започва от мен, човешката цивилизация свършила тогава. Сега, позволявате ли ми, труда е много сериозен, над 600 и колко, 660 страници, много сте писали, господин Аврамов. Позволявате ли обаче аз да подходя наивно и само на корицата на книгата да прочета, защото толкова отправни точки има тук, че деца вика до утре може да говорите. Аз съм гост и ви мога да правите какво искате. Какво следва, вижте сега какъв въпрос, за да бъде интересно на публиката. Какво следва след популизма в България и по света? Да, по света има много популизъм. От Америка до Италия, ама и в България има. Разбира се. Какво ще стане със света? Само на този въпрос, ако може да отговорите, достатъчно. Не, мога да дам само една незначителна интерпретация. Когато какво разрушава популизма? Популизма дава най-първичните отговори на въпросите. Това е демагогия, практически. Той разрушава мисленето базирано на ценности, мисленето базирано на интелект, мисленето базирано на осмислене на идеите. След като бъде разрушено това, всеки може да каже всичко и няма критерии за това, което е правилно и неправилно. Когато се разруши, когато популизма разруши традиционната политика, която е основана на групиране на хората около, пак казвам, идеи, идеологии и ценности, тогава вече, на другия ден, започваме се държим като футболни фенове. Като си обичаш футболния отбор, обаче, и като той загуби, ако отборът ти е играл по-слабо, продължаваш да го обичаш, но в крайна сметка има честен измерител играта, спорта. В политиката няма.
моята група, моя екип, моята нация, вашата, на всеки, винаги се разглежда в абсолютни форми, като незаслужаваща да загуби, като вечно трябваща да печели. И в тази ситуация, след популизма, остава единствено радикализма, остава единствено това да се борим с зъби и ногти, без да търсим консенсуси за това, което смятаме, че ни принадлежи. Но всъщност демокрацията, конкурентната политическа система е състояние на обществото, където всяка група смята, че ѝ принадлежи възможно най-много. Единственото разумно нещо е да намериш консенсус и пресечна точка. И понеже слушах разговора ви с господин Главчев, това е голям проблем на българското общество. Неспособността на основните групи по интереси, били те властови или икономически, да търсят и да намират консенсуси, за да може да се движи обществото. Това е голям проблем и ще се сблъскаме с него в следващите години. И разбира се, тук няма как да скрием, без това да звучи обвиняващо, че топката винаги е от тия, които имат властта. Проблем има там, където има власт. Светът на българина, светът на България през настоящата 2020 година. Тя вече си отива 2020, но какъв е нашия свят? Направо си влязахме в новото десетилетие. Нашия свят е следния. Огромна държава, която взима 40% от брутния вътрешен продукт, контролира ги, преразпределя ги и през тях създава цяло едно съсловие, което изглежда като патриции. Това са хора, които, ако не са свързани с бюджета, ще са в много друга социална среда. И има едно огромно останало съсловие, останата част от обществото, където разбира се, че е пълно с интелигентни хора, с хора работещи, с такива, които издържат бюджета, но тази част от България е превърната в плебс по отношение на свързаността си с властта. Патриция, като метафора, е човек, който е неразривно свързан с властта и с бюджета, който тя осигурява. Плебса е съсловие, което няма власт. И сега, колкото повече се увеличава бюджета, а той се увеличава от 20 години у нас, управляват центристки, либерални и център-десно правителство. И бюджета, и преразпределението е на 40%. И това трябва да спре. Значи, ако искаме да правим капитализъм с социална защита, в който всичките изми, включително и социалистическите виждания имат значение, трябва да намалим бюджета, да овластим хората и да дадем възможност на капитализма наистина да се развие. Защото ако продължим да внасяме най-лошото от цял свят като тенденции, хората ще стават все по-малки, държавата ще става все по-голяма и един ден просто ще спрем да работим, защото няма да има какво. Просто ще трябва да търсим за пореден път в българската история, ще трябва да се обърнем към държавата и като сираци да я молим да направи нещо за нас. А няма държава, която да е толкова голяма, колкото обществото. Държавата като бюджет, като влияние в обществото, винаги е между 25-30-35% от обществото. Това е здравословната държава. Ние сме на 40. И това е опасна тенденция. Тоест, следващото десетилетие, според мен, правилната посока е да засилваме, да намалим бюрокрация, да намалим регулациите и да засилваме статута на отделния човек, на малките и средни фирми, защото те са тези, които произвеждат обществено развитие. Политически откъде ще дойде? Какво захранва този модел, за който говорите? През първи момент помислих, че ще кажете през ляво център, леви формации да дойде, само че капитализъм с ляво не става. Десницата е в какво състояние, че да го осигури това в момента? Европейските социалистически партии са способни на капитализъм. Норвегия е способна. Норвегия, да. И са се доказали. Аз не давам рецепта за обръщане на политическия полюс и не бих си позволил такова нещо. Хората на избори с така съвкупния интелект на нацията ще решат кой ще управлява. Това не е нещо, с което бих се занимавал в момента. Знам, че е важен въпрос, но аз не си позволявам да отговарям на него. А защо не ви е важен наистина в момента на фона на протести, на фона така катаклизми сериозни? Защото не искам да взимам страна спрямо политическото статукво поради една важна причина. Важно ни е да видим истинска реформаторска политическа алтернатива, която неконфронтативно, отчитайки постигнатото, да предложи модел за развитие. Ако ще си играем на стани да седна политиката, протеста ще стане перманентен. Това, което всъщност не чуваме, е, че ако следващото правителство е слабо, ако дразни хората, ако е арогантно,
Ако проблемите, които днешния протест поставя, не бъдат решени, протестът ще бъде перманентен. И ако сега си казваме, ми да, има власт, която се е задържала 10 години, представете ли си какво е, ако има протест срещу власт, която е започнала вчера? Тоест, в момента си мисля за това, как българското общество да предложи нещо ново. И се надявам политиците, тия, които искат да ни представляват и които искат да упражняват власт, да предложат това. И дай Боже, иначе не можем да очакваме от хората, които протестират, са недоволни да сменят системата. Те казват най-важното. Казват, че държавата се използва за частна полза, казват, че има неща, които са културно неприемливи. До тук. Това е ролята ни в представителната демокрация. Хората, които искат да ни представляват, носят отговорност да предложат адекватен механизъм. Само, че когато, както казвате, сме в време на конфронтация и на недиалогичност, как да стане? Лично вие имате ли тази усещане за патовост в следващите избори? В следващия избор за парламент Андрей Райчев в програма го обясни. 60 депутати ще вкарат ГЕРБ, 60 ще вкарат БСП, 40 ДПС, 30 Слави Трифонов или обратното. Тоест всичко ще бъде паритет. Ако ще мислим така да сменим изборите и да назначаваме парламента по социологически проучвания, не е правилно. Не е правилно. Разбирам, че социологията дава възможност на анализаторите и социолозите да прогнозират местата в парламента. Винаги, но красотата на демокрацията не е да прогнозираш, не е да казваш какво ще се случи. Красотата на демокрацията е в свободната конкуренция на различни партии и групи да се появи нещо хубаво. И много е важно, според мен, в политиката да не слагаме каруцата пред коня. Има 3-4 месеца. Може би, дайте да видим какво ще произведе българското общество. Ако не произведем нищо, ще получим това, което сме си произведели. Това са прости неща и всъщност това е капитализъм. Ако ще редим живота от тук нататък на хората, така въз основа на вижданията си или на това, или на днешното, на това, което виждаме днес, аз не бих искал да участвам в такъв разговор. Разбира се, социологията е обективна наука, прогностична, но тя вижда нещата днес. Нека да дадем шанс на хората да направят нещата утре. Добре, накрая беше ли ви интересно да пишете такъв обемен труд? Това не е като да те поканят в едно телевизионно предаване да направиш анализ, политологичен, а това са 600 страници. Писахте. Да, има много четене. Ти не можеш да... Света не почва от тебе. Трябва да прегледаш тезите си, да провериш кой е работил в тази сфера. И накрая, разбира се, когато го свършиш, започваш да се съмняваш в това, което си написал, защото колкото по-голямо става знанието, толкова повече имаш да научаваш. И тук... Но е интересна работа, нали? Най-щастливи са незнаещите. Когато човек вложи сърце и душа в това, което прави, винаги му е интересно. Така че от тази гледна точка да, отговора е да. Добре, политолога Димитър Аврамов, автор на книгата «Новата държава» в нашото студио. Благодаря ви. И аз благодаря. И това е началото на поредна среща. Надявам се много приятна в нашото студио, защото със сигурност ще бъде много чаровна. При нас е Йоана Буковска-Давидова, актрисата Йоана Буковска-Давидова. Йоана, здравей, добре дошла. Загрижена за училището и COVID. И всъщност толкова загрижена за здравето на децата, че това е вдъхнови да направи един клип в помощ именно на децата, които тръгват на училище, които сега са под центъра на вниманието. Впрочем, училище по време на пандемия е сериозна тема, непозната, трудна. Защо искаш да помагаш? Как? Искам да установим контакт с децата и да започнем да говорим на техния език, а не само да изискваме и да наказваме, защото преди да е установен диалог, то няма как да се стигне до добри резултати. И в тази посока се събра един приятелски кръг от колеги-професионалисти, които създадохме този клип с много приятно звучене ала улица Сезам, според мен. И понеже всички ние се оказахме родители на първолаци или на второкласници, ни е ясно, че за тези деца стреса и пасивната тревога, в която живеят не само вкъщи, не само на улицата, а сега и в училище, където трябва да възприемат знания и не трябва да са под стрес, трябва да им покажем какви са. Да. Ето сега, това е начинът, по който изглежда този клип. Ако искате само да чуем малко от него, защото то си има и сценарий, разбира се. А това за какво е?
това ще е новият ни ритуал. Преди да влезем в училище, ще се мием с дезинфектант. Дезинфектант. О, обаче мирише много хубаво. И пази от вируси. Хайде да влизаме. А ти къде? О, с децата! Как се казваш? Аз съм вирус! Не, тук в училище няма място за вирус. А, чакай! Не! Еми, това е най-хубавото, да не пуснеш вируса да влезе в класната стая. Да. Сега, това, което прави впечатление, че сте си разменили ролите. Очевидно, възрастните родителите са децата, които идват на училище, а детето ги посреща. Какво още обаче? Ами, какво? Смисъл, това беше добрият начин да стигнем до децата, защото когато винаги те се чувстват по-знаещите и по-можещите, искат веднага да потражават на този, който е авторитет пред възрастните, както е в случая. Но наистина държа да отбележа, че ние направихме филм не за вируса COVID-19, а изобщо за вирусите, които ни обграждат. И просто по-скоро това е филмче, което затвърждава хигиенните навици, които в момента са изключително важни, за да пазим себе си и всички около нас здрави. И ние го разделихме наистина на отделни сцени. Учителите все още не го разпознават като инструмент за общуване с учениците си в час, но ние се надяваме, че това ще стане, когато има конкретен проблем или някой не разбира защо не трябва да си играе с маските или защо не трябва да ги взема от земята и да си ги слага на лицето. Има си конкретни сцени, пускаш ги, дискутираш ги децата. Супер. Разбираш какви са им страховете. Наистина, желанието да бъде полезно е нещото, което ви накара да направите този клип. Не просто едно добро дело, нещо много повече от това, което среща отзивите на колеги и на цялата общност. Впрочем, подкрепа на образователното министерство. Да, имате ли? Така. Ще го пускат ли? Ще го прожектират ли на децата? Ами реално, ние го направихме с надеждата да сме готови за 15 септември и бяхме готови. То се случи наистина за една седмица цялото това филмче и получихме подкрепата и на Министерство на здравеопазването и Министерство на образованието ще се включи всеки момент, защото първо те да подкрепят авторските права, за да може да се излъчва толкова много и безвъзмездно в интернет. Второ, да използваме мрежата, която те са създали като потребители и двете министерства. И мисля, че това филмче е точно попътно и за двете министерства, а те не бяха подготвили друго нещо за първия учебен ден в тази толкова различна учебна година. Така че да, стиснахме си ръцете и заедно го разпространяваме. Но виждаш статистиката на прага на учебната година, впрочем и съвсем скоро няма и 2-3 седмици от началото на учебната година, доста тревожна. 200 вчера в студиото ни беше образователният министър, който съобщи 200 души общо учители и ученици. Само в сферата на образованието, само в класните стаи са се заразили и са пренесли заразата 200 души. Въпреки взетите мерки, впрочем, в българските училища, въпреки правилата, въпреки условията за маските, знаеш, за потока и така нататък, дезинфекцията, която е задължителна и така нататък. Тоест, как си го обясняваш? По-строги мерки ли трябва? Опасно ли е българското училище? Да не стане пък някакъв развъдник на зараза с ноември, декември, януари? Ами аз сега не искам да звуча, как да кажа, некоректна, но не мисля, че 200 души за 3 седмици от както те ходят на училище, чак такова гигантско число, което трябва да ни паникьосе и да кажем не е край, затваряме училищата. Естествено, че заразата е сред нас. А слава Богу, смятам, че България изобщо не е от най-потърпевшите държави в това отношение, нито имаме тази заболеваемост, нито тези смъртни случаи, както има не една страна по света. Децата трябва да свикнат, че това е болест, която да, страшна е, но не е толкова страшна, че да трябва да се затвориме вкъщи и да не излизаме никъде. Трябва да се научим как да живеем с нея и разбира се, като се развие по-бързо имунитет, според мен, толкова по-лесно ще я приемем. Сега, успяват ли твоите дечица да носят маски? Колко са големи сега? Те са във втори клас. Значи идеално си вдъхновена от тях заради това клипче, това е ясно. Абсолютно. Това беше от разговор с тях се роди идеята за това клипче. И сега, според теб, така върху психиката им, върху разбирането им, това ще
понесе ли някакви... Ами, доста по-прецизни са, доста са по, как да кажа, тревожно настроени. Всеки ден си оставят едната маска, вземат си нова от чекмеджето, имат по една резервна, кое спускат на земята. Къде ми е там несесерчето за маската, защото тя тая маска трябва да стои някъде в часовете, нали, не може да се валя почина и по това. И защото има много, много други проистичащи от тези мерки последствия, които децата доста успешно се справят. Мисля, че нашите деца, не само моите, изобщо нашите българските деца, са отговорни. Възпитаваме едни отговорни хора, които няма нужда да се стресират допълнително, а да се насърчават в малкото възприето и прилагано от тях в училище, за да може диалога наистина да расте и да бъде градивен, а не да има спирачки под формата на правила и наказания, без да има консенсус, кое трябва и кое да, не трябва. Добре, дано да не им тежи. Няма да им тежат новите правила и новите условия да. В класната стая. Добре, какво се случва с връщането към сценичния живот? Голяма тема, особено за вас, за актьорите, за хората, за артистите, хора и музиканти, и изпълнители, въобще всички, които са свързани с сценичните изкуства. Много ли трудно беше в изминалите 3 месеца или всъщност не по-леко ще бъде? Не по-леко ще бъде. Трите месеца бяха кошмарни за хора като мен, които нямаха заплата, са на свободна практика и разчитат да играят, за да изкарат някакви пари. По-скоро проблема в момента е друг и той е гигантски, от рода на това, че хората си изхарчиха, разбира се, спестяванията в по-голямата си част, много от тях останаха безработни и когато животът ти бъде сведен до това да осигуряваш пари за базиса на живота на семейството, първото, което отпада, са културата, книгите и всички допълнителни средства за развлечение. Макар, че сме в момента пуснати да работим на 50% публика, тази 50% публика много трудно се намира, много трудно караме хората да влязат отново в театрите и големия проблем е, че когато си на половин салон, ти не можеш да обезпечиш финансово едно представление, така че всички да получават предишното заплащане за труда си и реално единственото, от което можеш да режеш, това са хонорарите на хората, които работят на парче, защото не можеш да намалиш тока, транспорта, бензина, найема на залата. Значи трябва да намалиш хонорарите, за да може изобщо да играете. Така че пак сме сведени до положение. Доста е несправедливо това. А какво стана с помощта, която Министерството на културата обеща за артистите на свободна практика също? Ами то раздават се на различни сесии под различна форма. Проблема е, че аз административно не попаднах в тази възмезна. Това ще да кажа, ти, например, взе ли нещо? Не, нито един лев не взех. Е, защо? Защото нали си на свободна юридически, в... да, но аз юридически вече не съм физическо лице, а съм фирма, която обаче не отговаряше на условията, че като фирма трябва, понеже съм много губеща по ред причини, нямам офис, нямам издържаща сцена, нямам екип на трудови договори, не можах да взема нито една от тези мерки. Тези сесии, които в момента се раздават средства на свободните артисти, те не са също безвъзмездни, те ти се дават под различна форма за различен вид проекти, но те не да живееш с тези пари да направиш проект, който трябва да се отчете и който трябва да се предостави за ползване. Но пак парите за твоя личен живот са ужасно. А имаш ли очаквания, че все пак не беше лошо Министерството на културата да помисли малко за вас? Ами те мислят, но мислят, че не е в най-градивната посока, така че да ти обезпечат живота като сигурност. Те просто ти предлагат възможности за работа, за които ти кандидатстваш, евентуално спечелваш средства. Но тези средства са за да създадеш продукт, а не да издържаш семейството си. Това искам да кажа. Тази брънка, какво правиш, ако не дай Боже отново затворят театрите и ние нямаме възможност да работим и за да печелим и малкото пари, които в момента печелим. А какво правим? В смисъл, нашата работа е основно свързана не с социалната дистанция, точно обратното с това хората да се събират и да преживяват емоционално различни неща на едно място. Не знам, трябва да се помисли за мярка в случай, че отново, не дай Боже, пак казвам, затворят училищата и местата, където хората се събират. Истината обаче, че ти сама го отбеляза, хората все пак имат едно на ум, страхуват се да се върнат в салона. Аз пък не знам и какъв е комфорта да гледаш 2 часа театър с маска, както пък и вие да гледате хора от среща с маска. Въобще има значение това. Да, ние не ги... Тоест, виждаш ги, разбира се, в тъмното, че всички са с маски. В по-малките градове са истерични на тема колко трябва да са седнали един от друг на каква дистанция. Връщат хора от вратата, ако не са с маска, да си купят маска и тогава да влязат в залата. В смисъл, тези мерки
в салоните са много, много строги. Но сега чух, че къде беше сега Парижката опера или какво ще те излъжа, са им забранили на балетистите да се доближават на повече от метър и половина, което вече е върха смисъл. Ние сме поели риска, че играеме любовни двойки, пипаме се, целуваме се по сцената. Нали? Ние няма как да играем с маски и да спазваме социална дистанция, докато играеш на сцената. Но това, че се въвеждат правила за балетисти да не се докосват на повече от метър и половина, това ще промени естеството на танца. Смисъл, това е балет, това са хореографии, това са ансамблови. Никаш балета от 100 години не се е променил, така че... Това са поддръжки, сега как да, бъде да направи друго нещо. Балерината във въздуха най-красивите си движения. Как самичка ще прави? Да, да си отскочи 2 метра, да се задържи. Да, добре. В смисъл, това вече малко граничи с... Добре, ще питам след малко, веднага след теб ще влезе Пламен Карталов. Значи ще го питам той какъв комфорт осигурява на балерините и балетистите, и балетистите въобще, че да може да танцуват на сцената на Софийската опера. Впрочем, нашата опера е една от малкото, които не само, че не затвори, ами сега има сезон. Почват пак. Те почват, ама да видим до кога. Те ще ти разкажат, но те направиха на открито на Ариана прекрасна поредица от спектакли, които бяха разпродадени, между другото, Full Max. Нормално и за децата, да. Да, така че да. Той ще разкаже повече. Имат 7 сцени, наистина, в около София имаха 7 сцени, да. Така че усърдно работи Карталов. Голяма работа прави той. Добре. Във времето обаче на... За артистите казва се, нали, работя в условия на криза. Но според мен това не е много точно, защото вие, актьорите, винаги сте работили в условия на криза. Винаги. Да. Дали е корона, дали, ето сега има криза политическа, да кажем, има протести. Това пак всичко ли е в условия на криза? Пак е? То всичко е в условия на криза. Когато хората са на площада, имат по-важни неща, за които да се борят. Естествено, че не отиват на театър, защото това време, примерно, тече протест. Е абсолютно нормално. Но да, аз откакто наистина до година ще направя 30 години съм на сцена, все през някакви кризи минаваме, все чакаме да минат. Е, сега ще дойде хубавото време, тук се закрепят нещата, айде пак всичко се срива и почваме от начало. Тази криза, която сега се задава, защото според мен ние все още не сме влезли в окото на урагана, ще бъде доста драстична за нас отново. Проблема е следния, че сега само не е потърпевша, само България, както беше 90-те години. Сега е потърпевш целия свят и бедни икономики и държави като нашата ще изплуват много бавно, много трудно и дай Боже да успеят да изплуват, защото света също се срива и това вече не може дори да се предвиди ние къде ще се забием. А как оценяваш твоята работа тъкмо на тези събития, които подреди прекрасно сега в тези минути? Тоест, има ли го... кое е по-вярно? Съмнението. Кой ще ме гледа сега в тази криза? Дед викаш, хората умрели да ходят на театър в тази криза. Това ли е по-вярно твърдение? Или е по-вярно, че тъкмо по време на препятствия, на проблеми, на пандемия, на болести и на зарази, тогава ролята на изкуство, на култура и на интелектуалеца е повече от другите? Значи хората имат желание да ходят, но те са ужасно наплашени от заразата, защото това направи, нали, стоенето вкъщи и гледане на щаба всяка сутрин с числото, което нарастваше като заразени. И второ, обедняха от кризата и пак казвам, тогава човек е най-склонен да се лиши от удоволствията, от културата и развлеченията, за да осигури хляба, тока и водата на семейството си нормално. И естествено, че в условия на криза човек трябва да има алтернатива на това нещастливо настояще, което живее. Естествено, че културата и изкуството ти предлагат тези други възможни реалности, в които виждаш, че и други хора, и други цивилизации в други епохи са минавали през далеч по-сложни и страшни и болести, и социални сривове на социалните строеве, размествания, цивилизации са свършвали, нали, започвали смисъл. Театъра съдържа в себе си цялата памет на човешката цивилизация. Ти някак си събираш сила да въздъхнеш и да кажеш, ох, добре, и това ще мине. Ето виж сега в тая пиеса как, нали, какво се случи и как хората все пак продължиха напред. И, нали, винаги сега по-щастлив се чувстваш, когато кажат, е сега след моето променяне в Габрово, което беше възраждането на моноспектакъла ми след кризата, 8 месеца не го бях играла, дойдоха едни хора, само ме прегърнаха и казаха, благодаря ви, че ми показахте светлината в тъмното, където сега живеем отново. В смисъл, ето това за мен е смисъла на изкуството и на театър. Да те питам последно една реплика за случващото се на улицата. Каква енергия виждаш на протеста според теб? Какво носи този протест? Воля за оцеляване. Това виждам обобщено за всички тези месеци. Аз смятам, че българинът е много жив
и оцелява вече колко, почти 1400 години. Мисля, че и сега ще се справи, но не знам с цената на какво. Благодаря ти, че беше при нас. Дано да гледаме и дано да има ефект от кампанията, този клип, това добро дело, което направихте. Боже, той е направен, как се нарича? Има ли си име? Извинявай. Да, тръгваме на училище, вируса. Тръгваме не. На училище, вируса не. Добре. Да. Йоана Буковска, Давидова, автор на този клип, който видяхме в изминалите минути. Сега едно далечно пътуване през много хилядолетия назад във времето, което Ирена Григорова ни предлага в следващите минути. Светилището на Кибела в град Балчик крие своите тайни и ние тръгнахме по следите на тези тайни. Ето какъв е резултат. Намираме се на едно величествено място. Това е домът на богинята Кибела. Или по-скоро е било, защото днес това са руини, които са изоставени. От историята знаем, че това е единственият оцелял храм на богинята на наша територия и на територията на Балканите. Доколко е оцелял днес е под въпрос, защото обектът е изоставен, но за това ще говорим след малко. Нека сега първо да си разкажем коя е богинята Кибела и защо ни е толкова важна. Дълбока древност, тя била просто великата богиня майка. В по-късни времена обаче проимала много имена. Едно от тях е Кибела. Тя е богинята на всичко живо, на хора и животни и е изключително почитана. Това тук е бил центъра на храма. Тук е бил алтара, имало е стълби и изключително красива украса, която ще видим след малко, защото тя е прибрана за щастие в историческия музей в Балчик. Какво обаче се е случило с този храм? Защото той всъщност е бил много добре запазен. Защо е запазен? Ами, защото е станал огромен катаклизъм. Цунами в морето, което е влезло навътре в сушата. Един път удря храма, а след това, когато вълната се връща назад към морето, носи пръси на носи и всъщност така затрупват храма, както е бил с всичко вътре. А когато го откриват, археолозите влизат в един абсолютно запазен храм. Този обект е изключителен, защото можем наистина да разберем как е била почитана великата богиня Кибела. Не просто да предполагаме, не да гадаем, а да разберем. Сега ще отидем в музея, за да видим всичко, което е намерено в този храм. И ако одеве в оригиналния храм не можехме да разбереме кое какво е, то тук, в историческия музей в Балчик, можем вече да видим детайли, как е изглеждал храма и кое къде се е намирал. Да започнем с външната част. Ето така би трябвало да е изглеждал храма. И отвън е можело да се види изображението на великата богиня майка. В главната зала е имало една ето такава пейка. Тя е дарена, както днес даряват ктиторите в нашите църкви. Тук пише, че човекът е седял на тази пейка, вероятно той я е дарил. Пейката всъщност е била отстрани, ето тук. От тук по тези стълби се е влизало в храма. Тук видяхме правоъгълен каменен постамент. Върху него е бил единия жертвеник, който ще ви покажа след малко. А тук е бил амвонът, на който е била огромната статуя на богинята майка. Тук навсякъде е имало по-малки статуи. Ето някой от тях. Ето я тук. Кибела винаги е изобразявана с лъв. В гръцката култура всъщност тя е изобразявана с малко лъвче в колената. Ако в гръцката култура тя е била с малкото лъвче в ръце, в римската по-късно великата богиня майка е винаги с голям лъв до себе си.
Това е едикула. Малко съоръжение, което стои върху олтара всъщност. Вижте колко е красив, а това тук е изображение не на богинята майка, това е бог Хелиос. Ето неговата корона от слънчеви лъчи, неговата каляска теглена от 4 коня, които всъщност са посоките на света. Ето го в фронтона на едикула, ето го целия едикул. Като в центъра, разбира се, е било изображението на великата богиня майка Кибела, ето я и нея. За съжаление, при катаклизма статуята и повечето статуи са се изпочупили и са били разхвърлени на земята, така че ние не можем да видим нейната глава. Отстрани е и лъва, т.е. показан голямата статуя е с римско влияние. Върху големия каменен правоъгълник, който видяхме в оригиналния храм, е седяла тази огромна чаша. Това е жертвеник. Според учените има два жертвеника. Единият по-малкият, в който се е изливал вино, а пък този в него се е гадаело по изгорени животни. Учените засичат в основата на храма в началото, в дясно, че е имало огнище, където предполагат, че жертвените животни са били изгарени. След това тяхните останки са внасяни в центъра на храма, слагани са в този жертвеник и по тях се е гадаело. Ето го и малкия жертвеник, в който се е гадаело по вино. Какви ритуали обаче са се правили? Какво е било свещенослуженето в този храм? Един от надписите ни казва, че жени са участвали в ритуалите към богинята Кибела. Те са беряли цветя, пеели са песни и са участвали в жертвоприношенията, като няма уточнение какви са били жертвоприношенията. Обаче имаме предположение, че на тази пейка всъщност може би е част от ритуала, защото тук са нарисувани само жени, въпреки че на пейката пише мъжко име, така че може би това е част от ритуала. Тук има още един много интересен детайл. Всъщност върху тази колона е имало огромна сребърна статуя. Казва ни го самата колона, тук е единственият надпис, който е на латински, останалите надписи са на гръцки. Та всъщност този надпис пише, че 4 век след Христа император Лициний е дарил огромна сребърна статуя, която при всичките нападения, грабежи, опожаряването на храма преди неговото съсипване от катаклизма, явно е била открадната. А всъщност всичките тези други текстове тук ни казват, че наистина храм е бил изключително почитан, защото хората са дарявали не само статуи, дарявали са земята си, дарявали са всичко най-ценно, което имат в дар на богинята майка. Освен ликът на великата богиня майка Кибела, всъщност в нейния храм е имало статуи и на други божества. Ето тук, примерно, това е Посейдон, това е Херакъл, а пък това е Хероса, нашия тракийски конник, чието оброчни плочки също е имало в този храм. На финала искам да ви покажа една много интересна стела, която също ни разказва много за нещата, които са се случвали в храма. Освен че тук има прекрасен портрет на изправената богиня с лъвчето, с тимпана и с възрастния човек, който обикновено я придружава, тук отдолу има изброени изключително много имена. Това са всъщност жреците и свещенослужителите, които имат право да влизат и да извършват ритуали в храма. Което значи, че не всеки е можел да влезе и да направи нещо. Трябвало е, както в днешно време, да има някой, който да те води в церемонията, и това е списъка на хората. Той и в интерес на истината изобщо не е малък този списък. Редовете през ред са били оцветени в червено. Бяло и червено, бяло и червено. Thank you.
И отново в студиото, след този хубав и дълъг разказ за светилището в Балчик, към нещо съвсем съвременно, желанието да се възроди оперния и балетен живот в София, благодарение на академик Пламен Карталов, който е следващия ни гост в студиото и когато посрещам с удоволствие. Господин Карталов, здравейте и добре дошли в Българската национална телевизия. Директора на Софийската опера и балет, оперния режисьор, прочути оперен режисьор, който в своята кариера е влизал в много роли, тъкмо заради вашата професия. Но че ще влезете в ролята на оперен феникс, който да възроди от нулата след тази пандемия Софийската опера и балет, не сте предполагали, нали? Благодарение на цялата трупа на Софийската опера, оркестъра, балета, хора, техническия персонал, на първо място солистите, това е целият организъм, който върви към този път за днешното състояние на операта да бъде отново жива. И цяло лято, в доказателство на тези думи, е, че вие не почивахте. 7 различни сцени около или до София, или малко по-далече от София. Каква е равносметката? Имаше ли смисъл? Какви бяха тези летни сцени? Най-напред в този контекст да благодаря на Българската национална телевизия, която ни следваше през цялото лято и в свой прекрасен филм преди няколко вечери по БНТ-2, да благодаря на цялото ръководство, което наистина запозна и онези, които не бяха се докосвали до нашите летни оперни приключения, ще ги нарека. Защото наистина благодарение на това нашия театър живееше със своята публика. Кои са те, да ни кажете? Виждаме кадри сега, виждаме как изглеждаше летния сезон и опита да не спира летния сезон. Но къде? На Панчерево имахте, там беше балета. Военна академия, знам, че имахте детска сцена. Операта къде беше? Веднага след карантината цялата трупа се събра и прие с най-голяма радост нашите 8 сцени. Това беше голямата сцена на Софийската опера, малката сцена за нашата най-млада публика. Веднага прехвърлихме в Военната академия, парка на Военната академия. Вече се строеше сцената на един огромен понтон на езерото Панчерево. Паралелно с това киноцентъра Бояна широко отвори вратите си на римския площад в полите на Витоша. Отивахме към Белоградчишките скали с друг състав на театъра, където за пети пореден път направихме нашия фестивал Опера на върховете и завършихме с портал на Два свята на цело Белчин, в късноантичната крепост Цари Мали град. Вярно ли е, маестро, че Софийската опера е една от малкото световни, да кажем, които отварят врати? Тоест, защо бързате да отворите? Метрополитен обяви, че въобще няма да отварят. Миланската скала не работи, нали? Тогава не работи. До 23-та. Да. Сега работи ли? Вече театрите в Европа и Италия се съживяват и започват да отварят своите сцени за публиката, макар ограничения зрителски лимит, който наистина може да влиза в театрите до 30%. Да. Тоест, ние сме редом все пак и до другите отворени. Така стана, че даже по време на карантината, ние веднага, заедно и с подкрепата на БНТ, извадихме от нашите фондове и архив постановки над 30, които излъчвахме редовно за нашата публика. Така, за мен беше важно и артистите, които стояха вкъщи, да видят своя труд, филмиран, записан и по този начин да добият още по-голяма страст и енергия, когато се върнат. И наистина бяхме едни от първите. Казват, че първите представления на живо, които се провели, и то италианци, които дойдоха специално да гледат наши продукции, споделиха, че София и операта са между първите, да кажем, не мога да кажа точно дали сме били най-първи, но ние наистина заиграхме и дадохме живот на нашия театър. А какво се случва наистина с договорите, с участията на всички музиканти, на оперни звезди, на оперните прими, които заради пандемията не можаха да участват? Ето, това е много интересно, защото изведнъж заради пандемията целият оперен живот направо замря. Точно това като противоотрова исках ние да не бъдем част от тези, които наведоха глави, без договори, някои си съкратиха оркестрите, някои театри, други въобще канцелираха договорите на артистите. Ние само един договор на Катина Фостер не можахме да изпълним, която беше поканена за главната роля на Електра. Това е една голяма артистка от Байрутския фестивал и тя можеше да бъде така част от нашата трупа. Много интересно, че по същото време много артисти
Не е важно да им казвам имената, но това бяха звезди и съзвезди на оперната сцена, които се обаждаха и молиха за спектакли при икономически условия, каквито ние предложим. Но всъщност тук е много интересно, че много отдавна световните икономисти на изкуството на един конгрес във Флоренция предрекоха, че безмилостното намаляване на държавните субсидии за изкуство ще се случи. И наистина операта най-много пострада от това нещо, тъй като операта има много висока цена. Но един ваш колега, италианският журналист Сандро Капелатто, каза така, че след кралските фамилии, които подкрепяха операта заради удоволствие и престиж, идват импресарите заради страст и печалба. Дойде ред и на държавата заради културен дълг и национална гордост. Какво ще се случи утре с операта? И тогава се обсъди един много интересен аргумент, че за да се спаси операта от икономическа смърт и да не се види погребението на едно оперно изкуство, а ние го виждаме, съкратиха оркестри, анулираха се договори на големи артисти, театрите престанаха да работят, някои абсолютно ги затвориха. Тогава какво се случва? Как ще се промени кожата, визията и мисленето за съвременното оперно изкуство? Тогава съвсем така ясно се каза, че е в ръцете на оперните директори да се намери индивидуален начин за всяка една страна, за всеки един театър да намери своята стратегия, своя начин на излизане от изход, а сега кризата е не само финансова по целия свят, начало в Америка за оперното изкуство, но криза и пандемийна, криза и политическа. Така че точно сега е момента ние да намерим онези начини за излизане от глобалната криза за оперното изкуство с нова икономическа и художествена стратегия. Предлагам ви, маестро, понеже това са важни неща и вие сам подредихте престижа, оперния престиж, го подредихте преди националния интерес на държавата и преди грижите, да кажем, на Министерството на културата или на финансите, или на всяка една власт да се грижи за духовността и творчеството. Сам го направихте. Затова ви предлагам да остане малко повече на тази тема. Парите, финансите. В момента работите вие на 30%, нали така? Колко човека могат да влязат в салона? Ние ще работим малко над 30%, така, защото за мен на първо място е здравето на артистите. И там ние направихме едно ново подреждане на салона. Много приятно стана, където оркестъра ще бъде разположен в партера. Но трябва да ви кажа, че ни изпревари Ковен Гарден, където разположи своя оркестър на партера. Голямата част от оркестъра... А къде е публиката на партера? Къде ще седне? Публиката ще седне на балконите и в ложите. А т.е. въобще на партера няма да има публика? Има едно място, 5-6 реда, където ще можем да пуснем безплатно студенти и най-големи запалени фенове, които нямат средства в тази пандемия на криза да си купуват билети. Това ще бъдат и на места не толкова добре поглед към сцената, но все пак човек е вътре, ще слуша музика и ще бъде част от тази магия. Сега, Ковен Гарден, казвате, взе тази идея, но... Не, те първия положиха. Реализираха, да. И какво сега? Оркестъра го настанявате на партера долу? Оркестъра ще бъде. Как ще седнат с гръбка на седалките? Не, диригентът е точно в центъра към сцената, на малко по-голямо разстояние. И се разполагат струнните инструменти и дървените духови инструменти, а в оркестрината повдигната ще бъдат медните духови инструменти и тимпаните. Та го направихме главно заради огромният оркестър на Рихард Щраус за електра. Партитурата е написана за 110 инструменталисти, но ние ще играем по-малката версия с 85. Така че няма как... Никак не е малко оркестър от 85 инструменталисти. Това е по-камерната версия. Камерна, представете ли си пълната версия? Публиката е само на балконите. А публиката ще бъде първи, втори, на своите трети балкон. Кресла на балконите. И за да спазим тази дистанция заради оркестъра, да не бъде така притеснен и да няма никакви опасения заради мерките за сигурност, всяко едно празно кресло в залата ще бъде заето от цветя, кошничка с цветя, където публиката ще седне като в една прекрасна градина. Да, това малко ще ни щети от
икономика, от средства и от приходи, но най-важно е здравето на артистите и на публиката. Разбира се, така започна тази тема в разговора ни, да си продължим. 30% публика. Това означава ли 70% по-малко бюджет за операта? Искам да кажа, че Министерството на културата направи нещо, което много страни не го направиха. Те осигуриха заплати ежемесечни на всички артисти, на всички творци. Защото има страни, които плащаха по 70 и 80% от месечни възнаграждения. Това направи нашето министерство. То осигури изцяло по време на тази пандемия на криза заплатите. Добре, ама това не е достатъчно. Защото за да функционира един театър, особено операта. Операта не е симфоничен оркестър, не е филхармония, не е ансамбъл. Операта има 4, 5, 6 структури, които трябва да работят като цяло в един хомогенен синтез. Тогава ние няма да играем на 11 евро цени, както някои вече пуснаха, за да може да влиза публика. Така и така, но тези театри са осигурени със средства. А ние имахме, сега не знаем даже какво ще имаме, един делегиран бюджет, който всъщност се композираше с приходи от билети. При ниски разходи, големи приходи, това е един парадокс, един абсурд. Но очакваме всеки момент да разберем как ще се върви нататък. Ние до Нова година имаме нашата програма и нашата визия. Ще излезе Електра, премиера, да. Мариха Щрау за първи път България. Ще направим концертно изпълнение на Макбет. Имаме новогодишната ни програма, която е традиционна. Балетният ни репертуар също е много силен. Така че ще пуснем нашите класически произведения, в които всички ще работят. Ето това е момента да представите всъщност вие току-що го направихте. Аз няколко пъти споменахте Електра. Не реагирах не, защото не ви чувам какво говорите, а защото исках да отделите специално внимание на тая Електра, която толкова много репетирате и която ще бъде новото в новия сезон на операта. Електро. Електро от Рихард Щраус най-после се появи и на българската оперна сцена, защото това е част от големия репертуар на съизмеримите световни оперни театри. Имаме разкошни артисти. Имаме великолепен оркестър. Така че ние сме абсолютно достойни да направим това заглавие. Защо? Защото първо това е толкова голямо като значимост в репертуара на Националния оперен театър на България, така както беше с Пръста на Небелунга, Тристан и Изолда и Парсифал. А защо възражете сезона Маестро с Янините девет братия? Защо? Защото ние влизаме в 130 годишната традиция на Национален оперен театър в България. 1890-91 година пионерите на това дело посяха цветето на оперното изкуство и за българския фен, който те първа щеше да се създава. И Янините брати е нашата емблема, нашата марка. И в този смисъл искам да ви кажа, че ние открихме с български композитори, освен Любомир Пипков. Вие гледахте Янините брати в Бълшой театър. И ние открихме вчера нашата програма за най-младите ни зрители с един друг композитор, български, съвременен, Любир Денев. Това е Лилия Вълшебното бистриче. А днес играем за най-малката ни публика и друг български композитор, Александър Райчев, с Трите прасенца. Ето така започва новия сезон в 130 годишна българска традиция. Тя е много скромна младежка дейност спрямо 433 години на Италия, 250 години на Бълшой театър, но в тия 130 младежки години ние ще направим едно такова разнообразие на репертуара, че дадем превеси на български млади оперни изпълнители да се включат в тази годишнина. Прекрасно, че наистина има и концепция, има и посока, в която вървите, обаче сега с тези Янини девет братия, вече популярни и доста известни, и много играни, впрочем, откривате ли някакви аналогии за историческата съдба, за българската орисия, за кризите на българина, за политическите процеси даже на улицата? Откривате ли такива аналогии? Откривам, защото операта е писана 37-ма година с европейски привкус, защото това е един европейски композитор Пипков. Но темата, която третира българския бит и душевност чрез героите, те могат да бъдат разпознаваеми и днес, защото темата за завистта, за злото, за доброто, за
историческото зло, което влиза като алегория с нахлуването на турците в финалната цена. Но тук много интересен аналог идва и онова, което ние като българи трябва да подкрепяме и да развиваме тази традиция. Българското оперно творчество. И точно в този сезон български композитори, български оперни артисти. Това ще бъде и тенденцията в една визия за нашето отбелязване на тая 130 годишнина. Благодаря ви, че успяхте да ни представите програмата. 130 години опера в България и нов сезон на Софийската опера и балет. Маестро, академик Пламен Карталов, благодаря ви. Новините зад кадър, светските събития, шоу, бизнеса, музиката, киното и малко политика. Всичко, което наистина остана непоказано в новините, благодарение на Джанан Дорао, която отново е в нашото студио и този път на финала на предаването, за да поставим този светски финал. С какво започваме? Започваме първо с нещо, което миналата седмица с теб си говорихме. Елтън Джон, ти се опита да ме хванеш, че не знам на кой отбор е собственик. Оказа се, че да, ти си прав. През 80-те години е бил собственик на Уотфорд и президент. И до ден днешен вече не е официално собственик, но е благодетел. Това е само малко да приключим тази тема, да уточним, че да, Уотфорд е отбор на Елтън Джон. А иначе началото е за Риана, но няма да си говорим за музика, защото напоследък тя прави всичко друго, но не и да създава нова музика. А неотдавна тя издаде биография, много луксозна, разказвали сме и в нашото студио. Напоследък обаче тя прави мода. Издава, тази седмица излезе и нейната колекция за бельо, която, както можеш да видиш, беше представена с едно много атрактивно шоу, в което участваха и нейни популярни приятелки, като Кара Делевин, Деми Мур. Този път, за първи път, Риана обърна внимание и на господата. Има и мъжка модна линия. Да, чакай сега, всичко това на екрана в момента е модно дефиле на бельо. Да, създадено от Риана. Певицата от Барбарос ни крие, че по принцип е доста разкрепостена. Очевидно, това такова е и представянето на нейната колекция бельо. А както казах, за мъжете е създадена съвместно с Тина на Пазадели. Да облечеш това облекло, трябва ли да ги правиш тия работи и тия движе? Аз не съм изненадана от това, че е избрала да бъде толкова леко, дори вулгарно, защото тя е такава, обича да провокира. Но, ако искаш за малко по-традиционна мода да поговорим следващите минути, защото в Париж до вторник ще продължи седмицата на модата. Нещо, което в изминалите месеци нямаше как да се случи. Няколко от най-големите събития в света на модата бяха отменени. Но ето сега няколко модни къщи се престрашиха все пак да имат ревюта на живо. Това, което в момента гледаме, е ревюто на Dior, което освен, че показа, че тази година ще носи много отново дантела и фурални модели, имаше и ето тази дама. Тя е всъщност протестираща от популярната британска организация Extinction Rebellion, които правят едни много, много шумни, винаги много шумни протести. Но това не е част от сценария, нали? Това не е част от сценария. Тоест тя се намеси в ревюто, за да протестира. Тя се е намесила, много дискретно се появява на подиума и всъщност се оказа, че никой не разбира дали тя е част от шоуто или не. Минава много внимателно, разхожда своя плакат, на който пише, че всички сме жертви на модата и си тръгва. Охраната дори не се е наложила да се намеси и до последно и публиката, която този път е била само от 300 души вместо обичайните 1000. Публиката също не е разбрала дали това е било протест или не. Все пак от Dior признаха, че това е протест. И сега към една малко по-сериозна тема. Едно звездно семейство, Джон Ледженд и съпругата му Криси Тейган, преживяха една много голяма трагедия, загубиха своето бебе тези дни. Те по принцип винаги са споделяли целия си живот много открито в социалните мрежи, особено от тя. Това е част от нещата, с които тя се занимава. И естествено и това събитие в техния живот беше споделено в нейния инстаграм. Нещо, което предизвика както вълна от съчувствие, така и немалко критики. И мнозина тази седмица се питаха, трябва ли и доколко трябва да споделяме живота си, особено под тежките събития, които ни се случват и онлайн. Обаче, от друга страна, дали пък това не е полезно, защото се оказва, че когато популярни личности говорят открито за своите проблеми, това помага и на обикновените хора
също да видят, че това се случва на всички. Но нека да не разкривам повече, а да видим повече в репортажа. Джон Ледженд и Криси Тейган. Светската двойка, която не просто не крие любовта си, а напротив, пренася я дори в музикалните клипове. Семейството има две деца, Луна и Майлз, а в последното видео на Джон Ледженд показаха и че очакват трето. 34-годишната Криси Тейган е модел и реалити звезда, изключително активна в социалните мрежи и много директна. Разказвала е както банални неща, като това какво е сготвила или колко килограма тежи, така и за трудностите да е майка или проблемите в кариерата си. Едно от най-трудните послания, които е отправила към почитателите си обаче, беше този петък. Шокирани сме и изпитваме огромна болка, за каквато преди само сме чували. Не успяхме да дадем на бебето това, от което се нуждаеше, колкото и да се стараехме. Просто не беше достатъчно. Никога не сме измислили имена на децата си. Винаги го правехме в последния момент, след като се родят и вече ще си тръгваме от болницата. Но по някаква причина започнахме да викаме на малкото момче в корема ми Джак. Той винаги ще е Джак за нас. Съжалявам, че не успяхме да ти дадем дом. Винаги ще те обичаме. Емоционално послание е придружено със снимка, направена минути след спонтанния аборт. Тейган следеше бременността си във влог и загубата на детето също стана публично достояние. Както винаги се случва в интернет, не липсваха и критики за откритостта на семейството. Според някои подобни лични моменти трябва да останат само за тях. Други обаче отправиха просто топли думи за утеха. Съжалявам за загубата ви. Любовта и молитвите ми са за теб, Джон, Луна и Майлз. Изпращам на теб, Джон и семейството цялата си любов. Статистиката. Само във Великобритания една от всеки 4 бременности приключва с спонтанен аборт. Според психолози, фактът, че популярни личности говорят открито за подобни тежки теми, всъщност помага на обикновените хора също да споделят повече и да се справят по-лесно с проблемите си. И секунди за кино. Уви, разбрахме, че няма тази година да видим... Ново отлагане, ако говориш за 007. Да, ако се чудите за какво говорим, за Джеймс Бонд, няма да видим новия филм за Джеймс Бонд, но пък стана ясно, че един друг много, много интересен филм има своето продължение, а именно Борът. Помниш ли Борът преди 14 години? Британския... как не? Откъде от Азербайджан? Къде беше? Казахстан ли беше? Казахстан, Борът от Казахстан, който превзе Америка. Саша Баран Коен, много популярен британски комик. Сега се завръща с втора част на Борът, който има много странно заглавие. Продължението на Борът да превземем американския режим и да се възползва славния казахстански народ. Грубо превеждам така заглавието. Много странно заглавие, което обаче не е изненада. Разбира се, какво ще видим. Борът вече има дете, дъщеря, която иска да омъжи за богаташ. Освен това, естествено, ще видим и много политическа сатира, както и темата за COVID-19. Между другото, плаката на самия филм беше Саша Баран Коен, т.е. Борът, само по маска. Разбира се, с послание носете маски и спасете живот. Но кой ще бъде леко усмян? Кой? Доналд Тръмп. Той обаче не се слаби с много чувство за хумор, честно казвам, и не съм сигурна как ще реагира. Каква ще е реакцията на Тръмп? Ами да видим, той сега пък има друг проблем. Дай да си оправи първо здравословния проблем. Но, да видим когато оздравее. И като сме заговорили за политическа сатира, едно малко намигване на финал, този път към европейската политика, защото тази седмица в Брюксел се проведе няколко пъти отлаганата среща на върха, която след като стана ясно, че и председателя на Европейския съвет Шарл Мишел не е заразен с COVID-19, може да се проведе. Не случайно лидерите бяха изключително предпазливи, с маски, с шлемове някой от тях и естествено никой не се ръкува. Но кой привлече погледа на агенция Reuters, не кой да е, а българския премиер Борисов, който му отделиха специален материал, защото казаха, че е бил най-общителният и дружелюбен лидер на тази среща. А той с маска ли е бил Борисов? С маска беше, когато трябваше, да. Да. Но освен това беше изключително... Добре, защо Бойко Борисов стана герой на Reuters? Да видим.
Еми, нищо смущаващо, съвсем по правилата на епидемиологията. Дженан Дорал в нашето студио с репортажа на Ройтер за Бойко Борисов. Така се разделяме с пожеланието за успешна и хубава почивка. От утре понеделник хубава седмица на всички. Довиждане, уважаеми зрители. До скоро!